9. Мрак и светлина. Но докато тялото му бе напрегнато, а мускулите на краката вибрираха в първата фаза на контракция, Бигман чу внезапен дрезга вик на край на изненада. Двамата стояха в сивия мрачен свят, в който светлината на всеки от скафандрите им очертаваше фигурата на другия. Извън тази светлина нямаше нищо, така че ненадейно пресяко от зрителното им поле петно отначало не им направи впечатление. Първата реакция, първата мисъл на Бигман беше – Лъки. Беше ли се върнал? Беше ли успял да овладее положението и да обърне играта? Но движението се появи отново и мисълта за Лъки избледня. Сякаш част от скалната стена на тунела се бе отделила и се носеше бавно надолу, което бе характерно за слабото притегляне на Меркурий. Едно гъвкаво каменно въже бе ударило рамото на Артейли. Бе прилепнало към него. Подобно въже вече бе обгърнало талията му. А третото въже се извиваше бавно надолу, сякаш бе част от един нереален свят на забавени движения. То стегна ръката на Артейл и я притисна към металното покритие на гърдите му, като че ли привидно крехката скала притежаваше непреодолимата притискаща сила на блата. Ако първата реакция на Артейл беше изненадата, то сега в гласа му се чувствуваше само неописуем ужас. Студено. Извика дрезгаво той. Студено е. Замаяният мозък на Бигман се затрудни при възприемането на новото положение. Част от тази скала бе обхванала китката на Артейл. Дръжката на бластера бе стегната като в Мендиме. Едно последно въже се спусна надолу. Всички те бяха толкова скалоподобни на външен вид, че оставаха невидими до отделянето си от стената. Въжетата бяха свързани помежду си като единен организъм, който няма нито ядро, нито тяло. Той приличаше на каменен октопод, състоящ се само от пипала. Мозъкът на Бигман сякаш експлодира. Той мислеше за развиващата се през дългите години меркурианска еволюция скална форма на живот, която бе различна от всяка друга позната на Земята и се поддържаше само от оскъдната топлина. Защо не? Пипалата можеха да припълзяват от едно място на друго при търсенето и на най-незначителния топлинен източник, който би могъл да съществува. Бигман ги виждаше да се носят към северния полюс на Меркурий по времето, когато там за пръв път е стъпил човешки крак. Първо мините, а после и куполът на обсерваторията са били за тях неизчерпаеми източници на топлина. Човек също можеше да стане тяхна плячка. Защо не? Всяко човешко същество е източник на топлина. Вероятно понякога са улавяли по някой самотен миньор. Парализиран от внезапния студ и ужас, той не е могъл да извика за помощ. Минути по-късно захранващият блок е отслабвал толкова, че е ставало невъзможно да осъществи радиоповикване. Малко по-късно миньорът умирал, а останките му замръзвали. Невероятният разказ на Кук за смъртните случаи в мините добиваше смисъл. Всичко това премина почти като светкавица през ума на Бигман, докато стоеше неподвижен, борещ се с зашеметяващото слисване от внезапния обрат на събитията. Аз не мога. Помогни ми. Помощ. То е студено. Студено. Говорът на Артейл приличаше на нещо между стенание и пъхтене. Дръж се. Идвам. Извика Бигман. Изведнъж в главата му беше изчезнала всяка мисъл, че този човек е враг и че допреди няколко секунди възнамеряваше хладнокръвно да го убие. В момента дребният марсианец осъзнаваше само, че един човек бе безпомощно стиснат в хватката на нещо нечовешко. Откакто човек за пръв път се осмели да напусне Земята и се срещне с опасностите и тайните на открития космос, се появи един строг неписан закон, който гласеше, че кръвните вражди между хората трябва да бъдат забравени при срещата им с общия враг, не човека и не човешките сили на другите светове. Може би не всеки признаваше този закон, но Бигман го зачиташе. Той с един скок се намери до Артейл и го задърпа за ръката. «Помогни ми!» мънкаше Артейл. Бигман сграбчи бластера, който другият все още държеше, избягвайки обвилото и умрука му пипало. Междувременно той разсеяно отбеляза, че пипалото не се извива плавно като змия, а се огъва на секции, сякаш е съставено от голям брой твърди сегменти, съединени помежду си. Другата ръка на Бигман, търсейки опорна точка в скафандъра на Артейл, докосна за момент едно от пипалата и инстинктивно отскочи. Студът проникна и опари ръката му като ледена стрела. Какъвто и да бе методът, по който съществото отнемаше топлината, той не му бе познат. Бигман се бореше отчаяно за бластера и отначало не забеляза чуждоземното докосване по гърба.
После почувствува леденина, която не премина. Опита се да отскочи, но откри, че не може. Едно пипало бе обвило и него. Двамата мъже сякаш се сраснаха, така плътно бяха долепени един до друг. Физическата болка от студа нарастваше, а Биг Ман се гърчеше като обладан от зъл дух. Щеше ли това да му помогне? Няма смисъл. Стресна го мърморенето на Артел. После той залитна и бавно падна на страна под действието на меркурианското притегляне, увличайки със себе си и Биг Ман. Тялото на малкия човек беше вкоченено и губеше чувствителността си. Едва ли можеше да установи дали още държи дулото на бластера или не. Ако го държеше, поддаваше ли се то на неговото диво извиване или се самозалъгваше? Светлината на скафандъра му отслабваше, защото захранващият блок изпразваше голяма част от енергията си в жадно смучещите я въжета. Смъртта от замръзване не беше много далеч. Звезда, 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 след като остави Биг Ман в мините на Меркурий и облече своя топло изолиращ скафандър в тишината на намиращия се в хангара кораб светкавичния стар, Лъки излезе на повърхността и се обърна с лице към белия призрак на слънцето. Той остана дълги минути неподвижен, възприемайки още веднъж млечно бялото излъчване на слънчевата корона. Докато наблюдаваше, Лъки разсеяно сгъваше един по един мускулестите си крайници. Топло изолиращият скафандър работеше по-добре от обикновения. Това предимство в комбинация с лекотата му даваше необичайно усещане, че въобще липсва скафандър. В една очевидно безвъздушна среда това объркваше, но Лъки отхвърли всяко безпокойство и заоглежда небето. Звездите бяха много наброй ярки както в открития космос, но той не им обърна голямо внимание. Търсеше нещо друго. Бяха изминали два стандартни земни дни, откакто бе видял за последен път това небе. За това време Меркурий се беше придвижил на 1/44 част от своя път по орбитата си около Слънцето. Тоест, над 8 градуса от небето се бяха появили на изток и над 8 градуса бяха изчезнали на запад. Това означаваше, че можеха да се видят нови звезди, а също и нови планети. В този интервал Венера и Земята трябваше да са се издигнали над хоризонта. Те наистина бяха там. Венера беше по-високо от двете и представляваше диамантена капка бяла светлина, много по-ярка, отколкото ако се гледа от Земята. От Земята Венера се виждаше по-лошо. Местоположението й беше между Земята и Слънцето и когато се намираше най-близо до нея, можеше да се наблюдава само тъмната й страна. От Меркурий Венера се виждаше цялостно. В момента разстоянието между тях бе 33 милиона мили и по-силните очи можеха да я видят като мъничък диск. Дори от такова разстояние идващата от Венера светлина почти обезличаваше тази от слънчевата корона и взирайки се в краката си. Лъки можеше да различи простиращата се от тях двойна сянка, едната неясна от короната и другата отчетлива от Венера. Питаше се дали при идеални условия не се получава и трета сянка, от самата Земя. Лъки откри лесно и Земята. Тя бе съвсем близо до хоризонта и макар да не бе по-ярка от която и да било звезда или планета около нея. Земята бледнееше в сравнение с величествената Венера. Тя бе по-слабо осветена поради по-голямата си отдалеченост от Слънцето и не така забулена в облаци, поради което отразяваше по-малка част от падналата върху нея слънчева светлина. Освен това бе два пъти по-далеч от Меркурий, отколкото Венера. Все пак в едно отношение Земята бе несравнимо по-интересна. Светлината на Венера беше чисто бяла, докато зимната светлина грееше като синьо-зелена жарава. Освен това близо до нея, току на хоризонта, бе изгряла малката жълта светлинка на Луната. Земята и Луната представляваха заедно уникална гледка в небето на другите планети от вътрешната страна на орбитата на Юпитер. Лъки съзерцаваше гледката може би прекалено дълго, но нищо не можеше да направи. Начинът му на живот понякога го откъсваше задълго от родната планета, от което тя му ставаше още по-мила. Всичките квадрилиони човешки същества в галактиката имаха земен произход. Фактически в почти цялата история на човечеството Земята е била негов единствен дом. Кой ли човек би могъл да наблюдава без вълнение петенцето земна светлина? Лъки откъсна очи от гледката, поклащайки глава. Имаше да се върши работа. Той тръгна с твърда стъпка към сиянието на короната, плъзгайки се леко по повърхността, както бе подходящо при слаба гравитация, фиксира светлината на скафандъра и съсредоточи вниманието си върху Земята пред него, за да се предпази от грубата и неравност.
Лъки имаше представа какво можеше да открие, но предположението му все още не бе потвърдено от фактите. Той изпитваше ужас от дискутирането на такива идеи, които понякога не бяха нищо повече от интуитивни догадки. Дори не обичаше да мисли за тях. Съществуваше твърде голяма опасност да привикне към идеята, вярвайки и като наистина и неумишлено да затвори съзнанието си за алтернативни възможности. Забелязал бе това да се случва с темпераментния, готов бързо да повярва и действува Бигман. Неведнъж бе наблюдавал как неясните възможности стават твърди убеждения в съзнанието му. Лъки леко се усмихна при мисълта за малкия човек, който можеше да бъде неразумен и неуравновесен, но винаги бе верен и храбър. Той предпочиташе да има до себе си Бигман пред флотилия въоръжени космически кораби с великани на борда си. Сега, когато се плъзгаше леко по меркурианския терен, на Лъки му липсваше дребничкият марсианец с малкото лице и тази липса заличаваше отчасти неприятното усещане от връщането на мисълта му към предстоящата задача. Бедата беше, че трябва да вземе предвид толкова много допълнителни фактори. Първият беше самият Майнд със своята нервност, неуравновесеност и неувереност в себе си. Наистина, изобщо не можа да се установи доколко нападението на Лъки е било момент на лудост и доколко добра пресметливост. Второ, доктор Гардома, който беше приятел на Майнц. Дали бе непоправим идеалист, завладян от мечтата за осъществяването на проекта Светлина или защищаваше Майнц заради някаква лична изгода? А ако беше така, в какво се състоеше тя? Самият Артейл беше център на смута. Той възнамеряваше да провали съвета и главен обект на атаката му бе Майнц. С арогантността си, естествено, той предизвикваше омраза, където и да отидеше. Майнц, разбира се, го мразеше. Гардома, също. Омразата на Пиверейл бе много сдържана. Дори не пожела да обсъди поведението на този човек с Лъки. На банкета Кук се въздържаше от разговор с Артейл. Нито веднъж не го погледна. Дали искаше да избегне острия му език или имаше някаква по-специална причина? Кук нямаше много добро мнение и за Пиверейл. Срамуваше се от факта, че старецът се е вманиачил на тема Сириус. Освен всички тези неща оставаше да се отговори на още един въпрос. Кой бе повредил неговия топлоизолиращ скафандър? Имаше твърде много фактори. Лъки бе прекарал през тях мислена линия, но тя беше все още бледа. Той отново избегна да се съсредоточи върху нея. Трябваше да поддържа съзнанието си отворено. Теренът стана стръмен и Лъки нагласи механично крачката си към него. Толкова бе потънал в мисли, че гледката, открила се пред очите му на върха на възвишението, го завари неподготвен и го порази. Най-високата точка от горния ръб на слънцето беше над начупения хоризонт, но още не се бе подало самото слънце. Показваха се само малка част от протуберансите по ръба му. Те бяха ярко-червени, а в самия им център имаше един съставен от ослепителни ленти, издигащи се плавно нагоре и навън. Контрастни ярки на фона на меркурианските скали, незамъглявани от атмосфера или прах, те представляваха невероятно красива гледка. Сякаш огнените езици изникваха от тъмната повърхност на Меркурий или хоризонтът представляваше гигантски вулкан, изригнал и заснет секунди след това. Лъки знаеше, че наблюдаваният от него протуберанс можеше да погълне 100 земни кълба или 5000 меркуриански. Той гореше и осветяваше Лъки и всичко около него. Лъки угаси светлината на скафандъра, за да го наблюдава по-добре. Озарените от протуберансите скални повърхности се къпеха в червеникава светлина, а всички останали повърхности бяха черни като въглен. Сякаш някой бе нашарил с червени ленти една бездънна яма. Точно това бе червеният призрак на Слънцето. Ръката на Лъки хвърляше върху гърдите му сянка, наподобяваща тъмно петно. Теренът пред него мамеше, тъй като светлите петна, контролаваха и най-малката неравност, заблуждаваха окото и то оценяваше погрешно естеството на повърхността. Лъки запали отново светлината на скафандъра и продължи напред по кривината на Меркурий към протуберансите. С всяка измината миля Слънцето се издигаше с 6 дъгови минути. Това означаваше, че след по-малко от миля той ще се озове на сгряваната от Слънцето страна на Меркурий и да види самото Слънце. Лъки нямаше как да разбере, че в същия момент Бигман е заплашен от смърт чрез измръзване. Щом стъпи на огряваната от Слънцето страна, мисълта му се съсредоточи само върху това, че тук се крият проблемът, заплахата и решението. 10.
Огряваната от слънцето страна, сега се виждаха повечето протуберанци, които станаха още по-ярко червени. Короната не изчезна, нямаше атмосфера, която да разсейва светлината от протуберанците и да заличава по-слабите светлинни излъчвания, но това вече не бе тъй важно. Звездите бяха още на небето и Лъки знаеше, че ще останат там дори и след като цялото слънце изгрее на меркурианското небе, но кой би им обърнал внимание сега? Лъки тичаше с равномерна крачка, която можеше да поддържа с часове без да усети преумора. При тези обстоятелства той чувствуваше, че би могъл да тича така даже при земна гравитация. Внезапно, без предупреждение или каквато и да било предвещаващо сияние на небето, се появи слънцето. По-скоро една тънка като косъм линия от него. Това бе една непоносима ивица светлина, открояваща ръбовете на начупената скална линия на хоризонта, сякаш някой небесен художник бе очертал сивия камък с ослепително бяла боя. Лъки хвърли поглед назад. По простиращия се зад него неравен терен се виждаха червени като протуберансите петна. Но сега, точно в краката му, проблясващи от силната светлина, имаше тънък равен слой от бели, привлекателни скални образования. Той отново пое напред, а светлата ивица на хоризонта се разшири малко, а после все повече и повече. Ръбът на слънцето се виждаше ясно. В средата беше малко издигнат над хоризонта и в двата края леко се закривяваше надолу. Кривата би изглеждала ужасно плоска за очите на човек, привикнал към кривината на гледаното от земята слънце. Освен това слънчевият блясък не заличаваше протуберансите, които пълзяха по края му като пламтящи червени змии с дебелината на косъм. Протуберансите, разбира се, бяха по цялото слънце, но можеха да се видят само по краищата. Върху лицето му се губеха сред ослепителната светлина. А над всичко беше короната. Дори докато наблюдаваше слънцето, Лъки се чудеше по какъв начин топлоизолиращият скафандър е бил приспособен за предназначението си. Един поглед от Меркурий към ръба на слънцето би бил достатъчен, за да ослепеят завинаги незащитените очи. Видимата светлина беше с слаба интензивност, но силното нефилтрирано от атмосфера ултравиолетово излъчване означаваше смърт за зрението й. Дори край на живота. Все пак стъклото от лицевото прозорче на топлоизолиращия скафандър беше с такава молекулярна структура, че прозрачността му да намалява право пропорционално на яркостта на падащата върху него светлина. Само малка част от 1% от слънчевия блясък проникваше през прозорчето и той без риски почти без напрежение можеше да се взира в слънцето. В същото време излъчваната от короната и звездите светлина преминаваше без да бъде затъмнявана. Топлоизолиращият скафандър го защитаваше по друг начин. Той бе импрегниран с олово и бисмут, но не толкова, че да се увеличи прекомерно теглото му, а само достатъчно за да спира ултравиолетовото и рентгеновото излъчвание на Слънцето. Скафандърът притежаваше положителен заряд, за да отразява по-голямата част от космическите лъчи. Магнитното поле на Меркурий беше слабо, но поради близостта му до Слънцето интензивността на космическите лъчи бе голяма. Те се състояха от положително заредени протони, а както е известно, еднополюсните заряди се отблъскват. Разбира се, скафандърът го защитаваше от горещината не само посредством изолационните си съставки, но и чрез огледалната си повърхност, представляваща псевдотечен молекулярен пласт, задействуващ се от контролното табло. Жалко, че скафандърът не е универсален, размишляваше Лъки, след като беше обсъдил предимствата му. Слабостта на конструкцията му, определена от малкото количество метал, го правеше непригоден за друго освен за защита от топлина и радиация. Лъки беше вече навлязъл една миля в огряваната от слънцето страна, а не чувствуваше прекалено силно горещината. Това не го изненада. За хората, които стоят у дома си и чертаят своите познания за космоса само от субетерните трилъри, сгряваната от Слънцето страна на всяка планета без атмосфера бе просто твърда маса с непроменлива горещина. Това беше крайно опростяване. Горещината зависеше от разстоянието от Слънцето до хоризонта. Например, на мястото, където се намираше в момента, само част от Слънцето се подаваше над хоризонта и до него достигаше сравнително малко топлина, която се разпределяше върху голяма площ, защото лъчите се докосваха почти хоризонтално до повърхността.
Времето се променяше при навлизане навътре в огряваната от слънцето страна, а в частта, където слънцето бе високо в небето, картината приличаше на описваните в субетерните предавания. Освен това, тук винаги имаше сенки. При отсъствието на въздух светлината и топлината се движеха по права линия. Нито едната, нито другата можеха да достигнат сянката освен в малки участъци чрез отражение от околните, огрети от слънцето части. Затова сенките бяха ледено студени и въглено черни, въпреки така горещото ярко слънце. Лъки усещаше тези сенки все по-осезателно. Отначало, след появата на горния ръб на слънцето, теренът бе почти целият в сянка с изключение на отделни светли петна. Сега, когато слънцето се издигаше все по-високо, светлите петна се разширяваха и обединяваха, а ясно очертаните сенки бяха отстъпващи зад камъните и хълмовете петна. По едно време Лъки умишлено влезе в сянката на една скала с диаметър 100 ярда и сякаш за една дълга минута се върна на тъмната страна. Слънчевият пек, който едва усещаше, докато беше под преките му лъчи, стана по-доловим, макар и по-слаб. Навсякъде около сянката теренът блестеше ярко на слънчевата светлина, докато в самата сянка трябваше да включи светлината, за да му осветява пътя. Той не можеше да не забележи разликата между сенчестите и осветените повърхности, защото поне на огряваната от слънцето страна на Меркурий имаше някаква атмосфера, макар и не като земната. Тук нямаше азот, кислород, въглероден двуокис или водни пари. Нищо подобно. На сгряваната от слънцето страна обаче живакът би заврял, сярата ще е в течно състояние, а ще има и редица летливи сплави. Следи от изпарения на такива вещества се забелязваха върху свръхнагрятата повърхност. Изпаренията замръзваха в сенките. Тази мисъл си проби път до съзнанието на Лъки, когато изолираните му пръсти минаха леко по тъмната повърхност на една издатина и се изцапаха с живачен скреж, който блестеше под светлината на скафандъра. Когато излезе на светло, скрежът бързо премина в полепнали капки течност и после бавно се изпари. Слънцето като че ли печеше все по-ярко. Това не безпокоеше Лъки. Дори горещината да стане непоносима, винаги можеше да избяга на сянка, за да се охлади. Късовълновото излъчване бе може би по-опасно. Но Лъки се съмняваше дали има сериозен риск при кратковременно излагане. Работниците на Меркурий изпитваха ужас от облъчване, защото непрекъснато бяха изложени на малки дози. Той си припомни как Майндс бе наблегнал на факта, че видяният от него саботьор стоял неподвижно на слънцето. Очудването му от този факт бе естествено. При хронично облъчване бе глупаво всяко удължаване на престоя на слънце. Лъки се надяваше, че не ще му се наложи да се бави. Той пресичаше тичешком петната въз черна земя, които изпъкваха мрачно на сиво-червеникавата меркурианска почва. Беше му доста позната. Приличаше на марсианската и представляваше смес от силикати с примес на железен окис, който и придаваше червеникавия оттенък. Черното бе по-озадачаващо. Там почвата бе определено по-гореща, защото поглъщаше повече слънчева топлина. Както тичаше, Лъки се наведе и откри, че черните петна са по-скоро рунливи, отколкото твърди. Гребна част от тази почва върху бронираната си ръкавица. Разгледа я. Това можеше да бъде графит, желязо или меден сулфид. Както и редица други неща, но Лъки би се обзаложил, че е някаква разновидност, манечист железен сулфид. Накрая направи почивка в сянката на една скала и се огледа. Слънцето беше вече почти изгряло над хоризонта и Лъки прецени, че за час и половина бе изминал около 15 мили. В момента обаче бе по-важно да използва економично запаса от хранителна смес в скафандъра, отколкото да оценява разстоянието. Вляво и вдясно от него имаше кабели от проекта Светлина на Майнц. Точното им местоположение не беше от значение. Разположени бяха на площ стотици квадратни мили и нямаше смисъл да броди безцелно между тях, за да търси саботьор. Майндс бе опитал този начин и не бе успял. Ако обектът, видян от него, наистина е бил саботьор, може някой от купола да го е предупредил. Майндс не е крил, че отива на огряваната от слънцето страна. Лъки обаче скри. Надяваше се този път да няма предупреждение. Освен това той притежаваше уред, какъвто Майндс нямаше. Лъки извади малкия ергометър от джоба. Хвана го в шепа пред себе си и насочи върху него цялата светлина на скафандъра. След като го включи, червеното сигнално петно светна с невероятна яркост при поднасянето му на слънчевата светлина. Лъки се усмихна сдържано и го нагласи.
Късовълновото излъчване идваше от слънцето. Сигналната светлина угасна. После Лъки излезе от сянката и огледа хоризонта във всички посоки. Къде ли можеше да има, ако изобщо имаше друг източник на атомна енергия освен слънцето? Той откри, разбира се, указание за наличието на купола, а характерната за този район светлина на ергометъра стана по-ярка, когато го насочи надолу. Електроцентралата на купола беше на дълбочина почти една миля под повърхността и от мястото, където стоеше, бе необходим 20 градусов наклон на уреда за отчитане на максималната енергия. Той бавно се завъртя, държейки ергометъра внимателно между показалците на двете ръце, за да не би непроницаемият материал на скафандъра да блокира лъчевия поток към уреда. Завъртя се втори път, после трети. Стори му се, че в определена посока показва съвсем кратко проблясване, което бе наистина достатъчно слабо, за да се види на фона на слънчевата светлина. Може и да си въобразява. Опита отново. Сега нямаше грешка. Лъки погледна в посоката, в която бе реагирал уредът и тръгна натам. Не изключваше вероятността да е доловил само следа от радиоактивна руда. Една миля по-нататък Лъки за пръв път видя един от кабелите на Майнц. Това по-скоро бе мрежа от кабели, лежащи полузаровени в земята. Той вървя няколко стотин ярда по нея и стигна до квадратна метална плоча с страна 4 фута, която бе полирана до блясък. Отразяваше звездите като езеро с кристално чиста повърхност. Лъки си помисли, че ако застане в подходящо положение, без съмнение ще види отражението на слънцето. Усети, че плочата променя ъгъла на наклона си, преминавайки от хоризонтално към вертикално положение. Лъки отмести поглед, за да види дали изместването е така съобразено, че винаги да улавя слънцето. Когато погледна отново плочата, той се удиви. Повърхността й не беше вече кристално чиста, а матово черна. Тя бе толкова тъмна, сякаш цялата светлина на слънцето не би успяла да я просветли. После, докато наблюдаваше, тази тъмна матовост потрепери и се разчупи на парчета. Повърхността на плочата бе отново кристално чиста и бляскава. Лъки я наблюдаваше още три цикъла, докато ъгълът на изместване я правеше все по-вертикална. Първо, невероятно отражение, после, съвсем тъмна матовост. Стигна до извода, че в периода на матовост плочата поглъща светлината, а в периода на кристална чистота и бляскавост я отразява. Фазовата промяна можеше да бъде равномерна или с тенденция за неравномерност. Не можеше да се бави, за да разбере. Но дори да можеше, едва ли щяха да му стигнат познанията по свръхоптика, за да разбере целта на цялата тази работа. Навярно стотици или дори хиляди такива плочи, всичките свързани чрез мрежа от кабели и захранвани от един ядрен микрореактор в купола, поглъщаха и отразяваха светлината по установен начин под различни ъгли спрямо слънцето. Навярно така светлинната енергия можеше някак си да се направлява през хиперпространството. И навярно скъсани кабели и разбити плочи не позволяваха завършването на общия модел. Лъки насочи отново ергометъра. Сега сигналната светлина беше много по-ярка и той продължи в указаната посока. По-ярко, по-ярко. Каквото и да беше това, което проследяваше, то променяше положението си. Източникът на гама лъчи не беше фиксирана точка върху повърхността на Меркурий. А това означаваше, че беше нещо повече от скално образование, съдържащо радиоактивна руда. Беше нещо преносимо. Лъки предположи, че източникът е човек или нещо, принадлежащо на човек. Отначало Лъки видя фигурата като движещо се петно, което се чернееше на огнено-червения фон. Тя се появи след дълъг престой под лъчите на слънцето, когато почти бе намерил сянка, в която да се освободи от бавно натрупващата се топлина. Вместо да спре, Лъки ускори крачка. Той установи, че температурата на външната повърхност на скафандъра му не бе достигнала още точката на кипене на водата. От вътрешната страна, за щастие, тя бе значително по-ниска. Ако слънцето беше в зенита си, а не на хоризонта, дори тези скафандри нямаше да вършат работа, помисли той. Фигурата не му обръщаше внимание. Тя продължи пътя си с походка, която показваше, че съвсем не е такъв експерт при справянето си с слаба гравитация, какъвто беше Лъки. Движенията й може да се окачествуят почти като тромави. Все пак тя успяваше да се придвижва. Фигурата не носеше топло изолиращ скафандър. Дори от голямото разстояние Лъки виждаше, че повърхността й бе очевидно метална.
Лъки спря за малко в сянката на една скала, но направи усилие и излезе отново на открито преди да се е охладил особено. Топлината изглежда не безпокоеше фигурата. Поне докато я наблюдаваше Лъки, тя не правеше опит да влиза в сенките, макар да минаваше на няколко фута по край някой от тях. Лъки замислено кимна. Всичко пасваше добре. Той ускори ход. Горещината започна да се чувствува много осезателно, но това щеше да е само за кратко. Лъки беше вече изоставил лекото плъзгащо бягане. Вложи цялата си мускулна сила в гигантските 15 футови крачки. Ей ти там! Извика той. Обърни се. Гласът му прозвуча категорично, с цялата авторитетност, която успя да му придаде, надявайки се, че другият ще може да приеме неговия радиосигнал и няма да е необходимо да разговарят с жестове. Фигурата бавно се обърна и ноздрите на Лъки се разшириха от задоволство. До тук поне беше познал, защото фигурата не беше на човек. В нея нямаше нищо човешко. 11. Саботьор. Фигурата бе висока, по-висока дори от Лъки. Всъщност, висока почти 7 фута и съразмерно широка. Всичко, което можеше да се види по нея, бе блещукащ метал, който светеше ярко в сгряваните от слънцето места и чернееше на сянка. Под метала обаче нямаше плът и кръв, а само метал, механизми, електронни лампи и ядрен микрореактор, снабдяващ фигурата с ядрена енергия и излъчващ гамалъчите, които Лъки бе уловил жобния си ергометър. Крайниците на съществото бяха чудовищно големи. То стоеше широко разкрачено с лице към Лъки. За очи имаше две фотоелектрични клетки с тъмно-червен блясък. Устата представляваше напречна резка в долната част на лицето. Това беше робот и Лъки от пръв поглед разбра, че не е земно производство. Позитронният робот бе изобретен на Земята, но там никога не бе създаван подобен модел. Устата на робота се отваряше и затваряше на неравномерни интервали, сякаш говореше. Не мога да чувам звуци във вакуум, роботе, каза строго Лъки, знаейки, че това е съществено, за да се представи като човек и следователно като господар. Включи се на радио. Устата на робота замръзна, а в приемника на Лъки прозвуча дрезгав неравен глас, който неестествено разчленяваше думите. Какво работите, сър? Защо сте тук? Не ме разпитвай, отвърна Лъки. Ти защо си тук? Един робот можеше да говори само истината. Инструктиран съм да разрушавам периодично определени обекти, отвърна той. От кого? Не съм инструктиран да отговарям на този въпрос. Сириусианско производство ли си? Създаден съм на една от планетите на Сириусианската конфедерация. Лъки се намръщи. Гласът бе съвсем неприятен. Малкото роботи земно производство, които Лъки бе виждал в експерименталните лаборатории, бяха снабдени с говорен апарат, който чрез директен звук или радио звучеше така приятно и естествено като школуван човешки глас. Сириусиандите сигурно имаха и по-добри модели. Съзнанието на Лъки се насочи към по-непосредствения проблем. Трябва да намеря сенчесто място. Ела с мен. Ще ви насоча към най-близката сянка, отвърна веднага роботът. Той потегли в тръс, движейки се с твърде неравномерна крачка. Лъки го последва. Той не се нуждаеше от упътване, за да достигне сянката, но остана след него, за да наблюдава походката му. Това, което от разстояние му изглеждаше като тромавост, отблизо се оказа силно накуцване. Накуцване и дрезгав глас. Две несъвършенства в робот, който имаше вид на великолепно механично чудо. Хрумна му, че роботът може би не е приспособен за горещината и радиацията на Меркурий. Те вероятно го бяха повредили. Като истински учен Лъки почувствува леко съжаление. Роботът бе твърде добър, за да се прахосва с лоша експлоатация. Наблюдаваше машината с възхищение. В масивния череп от хромова стомана имаше крехка платиноиридиева гъбеста структура с яйцевидна форма, голяма приблизително колкото човешки мозък. В нея се появяваха и изчезваха за една милионна част от секундата квадрилиони позитрони. Така те чертаеха предварително изчислени маршрути, които дублираха по опростен начин мислещите клетки на човешкия мозък. Инженерите бяха пресметнали тези позитронни маршрути така, че да бъдат удобни за човечеството и бяха запечатали в тях трите закона на роботиката. Първият закон гласеше, че робот не може да навреди на човешко същество или да го остави да пострада. Нищо нямаше предимство пред него. Нищо не можеше да го замени. Вторият закон гласеше,
че роботът трябва да се подчинява на всички заповеди, освен ако нарушават първия закон. Третият закон позволяваше на робота да се защитава с уговорката, че с това не нарушава първите два закона. Лъки излезе от краткотрайния си унес, когато роботът се спъна и почти падна. Лъки не видя никаква, дори най-незначителна нередовност. Ако имаше една ивица, черната сянка щеше да я разкрие. На това място теренът бе гладък като тепсия. Роботът просто се спъна без причина и залитна на една страна. Той възстанови равновесието си след лудо обикаляне в кръг. После пак пое към сянката, сякаш нищо не беше се случило. Явно е в лошо експлоатационно състояние, помисли си Лъки. Влязоха заедно в сянката и Стар включи светлината на скафандъра. Ти правиш грешка като разрушаваш необходими съоръжения, каза Лъки. Причиняваш вреда на хората. На лицето на робота не се появи никакво изражение. Не би и могло. Нито се долови вълнение в гласа му, когато каза. Аз се подчинявам на заповеди. Това е вторият закон, каза строго Лъки. Освен това не трябва да се подчиняваш на заповеди, които вредят на човешки същества. Така ще нарушиш първия закон. Не съм виждал никакъв човек. На никого не съм навредил. Навредил си на хора, които не виждаш. Аз ти го казвам. Не съм навредил на никой човек, продължи да упорствува роботът, а Лъки се намръщи на лекомисленото повторение. Вероятно не беше много нов модел, въпреки лъскавия си външен вид. Инструктиран съм да избягвам хората. Предупреждават ме, когато идват хора, но за вас не бях предупреден. Погледът на Лъки се премести от сянката към яркия меркуриански пейзаж. Червеникав и сив в по-голямата си част, той беше нашарен от големи петна черен рунлив материал, който изглежда беше нещо обикновено в тази част на Меркурий. Лъки мислеше как Майндс два пъти бе забелязвал робота, сега неговият разказ придобиваше смисъл и как бе го изгубил от погледа си, опитвайки се да го доближи. Неговото собствено тайно нашествие на сгряваната от слънцето страна, съчетано с използването на ергометър, за щастие бе измамило робота. Кой те предупреди да избягваш хора? Попита внезапно и настоятелно той. Лъки не очакваше, че ще успее да изненада робота. Неговият мозък е само един механизъм, размишляваше той. Не може да бъде измамен или заблуден, както не можеш да измамиш светлината на скафандъра да се включи, когато се престориш, че натискаш бутона за включването й. Инструктиран съм да не отговарям на този въпрос, отвърна роботът и после бавно и с скрибуцане, сякаш думите излизаха против волята му, добави, не желая да ми задавате повече такива въпроси. Те са обезпокоителни. Да се наруши първият закон е все пак по-обезпокояващо, помисли Лъки. Той нарочно излезе от сянката и попита последва ли е го робот. Какъв е твоя сериен номер? РЛ-726. Много добре, РЛ-726. Ти разбираш, че аз съм човек, нали? Да. Аз не съм екипиран да издържам на меркурианското слънце. Аз също, каза роботът. Разбрах това, рече Лъки, спомняйки си как преди няколко минути роботът щеше за малко да падне. Все пак един човек е много по-зле екипиран, отколкото един робот. Разбрали? Да. Тогава слушай. Аз искам да спреш разрушителните си действия и да ми кажеш кой ти е наредил да разрушаваш оборудването. Аз не съм инструктиран. Ако не се подчиниш, предупреди Лъки, ще остана на слънце, докато не бъда убит от лъчите му, а ти ще нарушиш първия закон, като допуснеш нещо, което си можел да предотвратиш. Лъки чакаше неумолимо. Едно изявление на робот, разбира се, не можеше да бъде прието като свидетелско показание от никой съд, но ако получеше очаквания отговор би се уверил, че е на прав път. Роботът обаче не отговори. Той се залюля. Едното му око замря още един дефект и после отново оживя. Роботът издаде нечленоразделен звук и после каза с почти пиянско флъфлене. Ще ви заведа на безопасно място. Аз ще се съпротивлявам и ти ще ме нараниш, отвърна Лъки. Но ако ми отговориш на въпроса, ще се върна доброволно в сянката. Мълчание. Ще ми кажеш ли кой ти нареди да разрушаваш оборудването? Попита Лъки. Роботът внезапно се втурна напред и спря едва на 2 фута от него. Казах ви да не задавате този въпрос. Протегна ръце, сякаш да хване Лъки, но не завърши движението. Лъки го наблюдаваше строго и без интерес. Един робот не можеше да навреди на човешко същество.
Роботът повдигна едната от мощните си ръце и я постави върху главата си досущ, като човек с главоболие. Главоболие? Светкавична мисъл премина през главата на Лъки. Велика Галактико! Та той е бил сляп. Глупаво, престъпно сляп. Не краката на роботът бяха в неизправност, нито гласа му, нито очите му. Как би могла да ги повреди горещината? Точно така, сигурно беше засегнат деликатният позитронен мозък, изложен непосредствено на горещината и радиацията на меркурианското слънце. От кога? От месеци? Вероятно този мозък беше вече отчасти разрушен. Ако ставаше дума за човек, би могло да се каже, че той е в един от стадиите на умствено разстройство или че е на път да полудее. Луд робот? Полудял от горещината и радиацията? В каква ли степен биха се задържали трите закона на роботиката в един повреден позитронен мозък? И ето че Лъки стоеше там, заплашвайки един робот със собствената си смърт, докато самият робот, почти луд, напредваше към него с протегнати ръце. Самата дилема, поставена от Лъки пред робота, може би го бе подлудила допълнително. Лъки предпазливо отстъпи. «Не се ли чувствуваш добре?» Попита го той. Без да отговори, роботът ускори хода си. Ако се готви да наруши първия закон, помисли Лъки, мозъкът му би трябвало да е на границата на пълно разпадане. Само един разпаднал се позитронен мозък е способен на това. От друга страна роботът бе издържал месеци наред. Можеше да издържи още месеци. Лъки говореше, опитвайки се отчаяно да забави развитието на нещата, за да има повече време за мислене. «Главата ли те боли?» Попита той. «Боли?» Попита роботът. «Не разбирам значението на тази дума. Започна да ми става горещо», каза Лъки. «По-добре ще е да се оттеглим в сянката». Без да говори повече за прегряването си до смърт Лъки отстъпваше вече по-бързо. «Казано ми е да предотвратявам всяка намеса в дадените ми заповеди», бучеше гласът на робота. Лъки посегна с въздишка към бластера. Щеше да е жалко, ако бъде принуден да разруши робота. Той беше великолепно творение на човешките ръце и можеше да бъде полезен на съвета в изследователската му дейност. А да го разруши, без дори да е получил желаната информация, беше неприемливо за него. «Спри там, където си!» Заповяда му Лъки. При напредването към Лъки ръцете на робота се движеха на тласъци и той се изплъзна на косъм от тях с странично извъртане, използвайки най-пълно предимството на меркурианската гравитация. Ако можеше да се примъкне до сянката и роботът да го последва там. Охлаждането щеше да успокои тези разстроени позитронни маршрути. Роботът можеше да се поукроти, да стане по-разумен и Лъки може би щеше да избегне разрушаването му. Той отново се изплъзна, а роботът префуча покрай него, изхвърляйки с металните си крака струи черна пръст, утаяваща се бързо върху повърхността на Меркурий поради липсата на атмосфера, която да я задържа и забавя движението й. Това беше едно зловещо преследване, при което вакуумът правеше безшумни стъпките на човека и робота. Увереността на Лъки нарасна. Движенията на робота бяха станали по-резки. Контролът върху механизмите и релетата, движещи крайниците му, беше несъвършен и все по-лош. Роботът явно се опитваше да го отклони от сянката. Определено и без всякакво съмнение се опитваше да го убие, а Лъки все още не можеше да се застави да използва бластера. Стар внезапно спря. Роботът също спря. Стояха лице срещу лице на 5 фута един от друг върху черното петно железен софит. Чернотата сякаш увеличаваше горещината и Лъки чувствуваше, че скоро ще припадне. Роботът стоеше неумолимо между него и сянката. «Махни се от пътя ми», каза Лъки, изговаряйки с труд думите. «Наредено ми е да предотвратявам всяка намеса в дадените ми заповеди», отвърна роботът, «вие се намесихте». Лъки нямаше вече избор. Предположението му бе изцяло невярно. Никога и през ум не му беше минавало да се съмнява, че трите закона на роботиката действуват при каквито и да е обстоятелства. Твърде късно бе прозрял истината, а погрешното му предположение бе изложило на риск собствения му живот и сега се налагаше да унищожи робота. Той се прицели с тъга, но почти веднага установи, че за втори път е преценил погрешно. Беше чакал твърде дълго и на събралите се горещина и умора бяха превърнали тялото му в несъвършена машина, също като тази на робота. Ръката му бавно се повдигна, но погледът и замаяният мозък на робота изглежда бяха два пъти по-бързи от неговите.
Лъки видя като в мъгла как той посегна и този път не можа да принуди умореното си тяло да се придвижи достатъчно бързо. Бластерът бе избит от ръката му и отлетя в страни, а металната ръка на робота се обви около талията му. Дори да беше в отлично състояние, Лъки не би могъл да се противопостави на металните мускули на механичния човек. Това не бе по силите на никое човешко същество. Сега Лъки усети, че цялата му съпротивителна способност е изчезнала. Останала бе само горещината. Роботът стягаше хватката, извивайки Лъки назад като парцалена кукла. В замайването си той помисли за слабата конструкция на топлоизолиращия скафандър. Обикновеният скафандър би го защитил дори от желязната прегръдка на робот, но топлоизолиращият не можеше. Всеки момент някоя част от него заплашваше да поддаде. Свободната ръка на Лъки се люлееше безпомощно, а пръстите й се влачеха и забиваха в черната почва. Една мисъл проблесна в съзнанието му. Той отчаяно се опита да задействува мускулите си и направи последен опит да избегне почти неизбежната смърт от ръката на един полудял робот. 12. Прелюдия към един дуел. Опасността, грозяща Лъки, бе повторение, но с обратен знак на тази, с която няколко часа по-рано се беше сблъскал Бигман. Застрашаваше го не горещината, а нарастващият студ. Каменните въжета го държаха така здраво, както металната прегръдка на робота стискаше Лъки. Все пак в едно отношение положението на Бигман беше по-малко безнадеждно. Вцепенените му пръсти отчаяно стискаха бластера в ръката на Артейл. А бластерът бе започнал да се клати. Всъщност той така внезапно се изхлузи, че вцепенените пръсти на Бигман едва не го изпуснаха. Марсиански пясъци, промърмори Бигман, стискайки го здраво. Само да знаеше къде в пипалата има уязвимо място и да взриви която и да е част от тях, без да убие Артейл или себе си, задачата щеше да е проста. При тези обстоятелства имаше само един и то не много добър начин да рискува. Палецът му несръчно въртеше копчето за интензивност, като все повече я намаляваше. Главата на Бигман започна да се замайва, а това бе лош знак. Изминаха няколко минути, откакто бе забелязал последни признаци на живот Артейл. Интензивността вече бе намалена до минимум. Сега трябваше да достигне спусъка, без да изпусне бластера. В никакъв случай не биваше да го изпуска. Бластерът започна да се затопля. Бигман разбра това по тъмно-червения цвят на контролната решетка на цевта. Нагряването беше вредно за нея, тъй като бластерът не беше конструиран за използване като нагревател. Но по дяволите оръжието... Тогава му се стори, че реалността трепна за момент, сякаш след миг щеше да изгуби съзнание. В този момент Бигман усети първия прилив на топлина, постъпваща в тялото му от задъхващия се захранващ блок и издаде слаб вик на радост. Това показваше, че топлинната енергия повече не изтича директно в лакомо смучещите я пипала. Раздвижи ръцете и краката си. Те бяха свободни. Пипалата изчезнаха. Светлината на скафандъра стана по-силна и сега можеше по-добре да види мястото, където бе хвърлил бластера. Мястото, но не и самия него. Там, където трябваше да бъде, имаше една лениво движеща се маса от сиви преплетени пипала. С трескаво движение Бигман грабна и бластера от Артейл, нагласи го на минимална интензивност и го хвърли още по-далеч от първия. Той щеше да задържи съществото, ако другият се беше вече изтощил. «Хей, Артейл, чуваш ли ме?» Попита го възбудено Бигман. Никакъв отговор. Събра остатъка от силите си и повлече облечената в скафандър фигура. Светлината на Артейловия скафандър мигаше, а измерителният уред показваше, че захранващият блок не е съвсем изтощен. Температурата в скафандъра му щеше бързо да се нормализира. Бигман повика купола. Вече нямаше друг изход. При тяхната слабост и почти изтощени източници на енергия една нова среща с меркурианския живот би ги погубила. А той щеше да скрие местоположението на Лъки. Хората от купола стигнаха очудващо бързо до тях. Звезда, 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 с помощта на две чаши кафе, топла храна отвътре и светлината и топлината в купола отвън, живият ум и издържливото тяло на Бигман преодоляха преживения неотдавна ужас и го превърнаха в един неприятен спомен. Доктор Пивърейл обикаляше около него едновременно като загрижена майка и нервен старец. Стоманена сивата му коса бе разчорлена. Сигурен ли сте, че сте добре, Бигман? Здрав и невредим? Чувствувам се по-добре от всякога, подчерта Бигман. Въпросът е как е Артейл?
Очевидно ще се оправи, отвърна хладно астрономът. Доктор Гардома го прегледа и се изказа оптимистично за състоянието му. Добре, рече с тайно задоволство Бигман. Безпокоите ли се за него? Попита малко изненадан доктор Пиварейл. Познахте. Подготвил съм му изненада. В този момент, почти треперейки от вълнение, влезе доктор Хенли Кук. Изпратихме хора в мините, каза той. Ще се опитат да заловят някоя от съществата. Взеха с себе си нагряващи се възглавнички. Като стръв за риба, нали разбирате? После се обърна към Бигман. Имате късмет, че успяхте да се спасите. Не беше късмет, а резултат от обмислени действия, извиси се до писък гласът на Бигман. Изглеждаше обиден. Прецених, че пипалата се стремят най-вече към пряко излъчваната топлина и че това е любимият им вид енергия. Затова им я предоставих. После доктор Пиварейл излезе, но Кук остана и продължи да говори за съществата, разхождайки се напред-назад и разсъждавайки върху случилото се. Представете си. Старите разкази за смърт от измръзване в мините са били верни. Помислете само. Каменни пипала, действуващи като сюнгер за топлина, поглъщат енергията при всеки допир с нея. Сигурен ли сте в описанието, Бигман? Разбира се, че съм сигурен. Когато заловите някое, сам ще видите. Какво откритие? Как не са ви хванали досега? Попита Бигман. Казвате, че се сливат с заобикалящата ги среда. Защитна мимикрия. Освен това нападат човека само когато е сам. Може би, той говореше все по-бързо и по-живо, преплитайки и извивайки дългите си пръсти, тук е налице някакъв инстинкт или елементарен разум, който ги пази скрити и невредими. Сигурен съм. Този разум не им позволява да се изпречат на пътя ни. Те знаят, че единствено неизвестността гарантира тяхната безопасност, затова нападат човека когато е сам, отделен от останалите. Освен това в продължение на 30 или дори повече години в мините не се е появявал нито един човек. Техните скъпоценни източници на необикновена топлина изчезнали и въпреки това никога досега не са се поддали на изкушението да нахлуят в самия купол. Но когато накрая в мините отново се появили хора, изкушението било твърде голямо и едно от съществата предприело атака, въпреки че атакуваният не е бил сам. Това се оказа фатално за тях и те бяха открити. Защо тогава не отидат на сгряваната от слънцето страна, щом искат енергия и имат толкова разум? Попита Бигман. Може би там е твърде горещо за тях, отвърна веднага Кук. Но те обсебиха бластера, нажежен до червено. Може би радиацията на огряваната от слънцето страна е твърде силна, а те не са приспособени да живеят при такива условия. Или там има друга порода от тези същества. Откъде да знаем? Може би тези на тъмната страна живеят от радиоактивни руди? Бигман сви рамена. Намираше такива размишления за безполезни. Потокът от мисли на Кук изглежда също смени посоката си. Той погледна замислено Бигман. Значи вие спасихте живота на Ертейл, каза Кук, потривайки брадичката си. Точно така. Е, може би сте постъпил добре. Ако Ертейл беше умрял, щяха да обвинят вас. Сенаторът Свенсон можеше да използва случая, за да причини големи неприятности на съвета и на двама ви с стар. Нямаше да приемат обясненията ви. Вие щяхте да сте свидетел на неговата смърт, а това е достатъчно за Свенсон. Слушайте, каза Бигман, пристъпвайки нетърпеливо от крак на крак, кога ще мога да видя Ертейл? Когато каже доктор Гардома. Обадете му се тогава по телефона и го помолете да ми позволи. Кук фиксира замислено с поглед дребния марсианец. Какво сте намислили? И тъй като трябваше да уговори нещо за гравитацията, той обясни част от своя план на Кук. Звезда, звезда, звезда. Доктор Гардома отвори вратата и покани Бигман да влезе. Ваше, Бигман, прошепна той. На мен не ми е нужен. Той излезе и Бигман остана сам с Ертейл. Джонатан Ертейл бе малко бледен в лице, но това бе единствената следа от преживяното. Цял дален и чък съм, ако това си дошъл да видиш, ухи ли се свирило Ертейл. Точно за това съм дошъл, но искам да ти задам един въпрос. Още ли поддържаш глупавата си теза, че Лъки Стар разпространявал измамната представа за някаква сириусианска база в мините? Имам намерение да проверя. Слушай, приятелче, знаеш, че това е лъжа и само се чудиш как да изфабрикуваш фалшиво доказателство. Изфабрикувай го.
Не очаквам да паднеш на колене и да ми благодариш, че спасих живота ти. Почакай. Лицето на Артейл бавно почервеня. Спомням си само, че нещо ме изненада. Беше нещастен случай. Не зная какво се е случило после. Казаното от теб не означава нищо за мен. Ти, мъгляв облак космически прах, викаше за помощ. Извика обидено Бигман. Къде ти е свидетелят? Нищо не си спомням. Как предполагаш, че се спаси? Нищо не предполагам. Може би ме е ударил и повалил каменопад. Ако си дошъл тук, очаквайки да плача на рамото ти и да обещая да не дразня твоя приятел-мошеник, ще останеш разочарован. Ако няма какво друго да ми кажеш, довиждане. Има нещо, което забравяш, каза Бигман. Ти се опита да ме убиеш. Къде ти е свидетелят? Слушай, дребосъко, ако веднага не се махнеш, ще те смачкам и ще те издухам. С героични усилия Бигман остана спокоен. Ще сключа сделка с теб. Артейл, ти ме заплаши с всичко, което можа да измислиш, само защото си с 1 инч по-висок и с 0,5 фунт по-тежък от мен, но се оплаши единствения път, когато те атакувах. С нож силово поле, докато аз бях невъоръжен. Не забравяй това. Казвам ти, че си страхлив. Елай се пребори с мен. Сега. Без оръжия. Или си твърде слаб. Твърде слаб за да се бия с тепли. И 2 години да лежа в болница, пак ще съм по-силен. Тогава бий се. Пред свидетели, можем да използваме свободното пространство в машинното отделение. Ще уредя това с Хенли Кук. Кук сигурно те мрази. Какво ще каже Пивърейл? Никой не го пита. А Кук не ме мрази. Той изглежда силно желая да те види мъртъв. Но не мисля да му доставя това удоволствие. Защо трябва да се бия с 0,5 пинтов звезда кожен мех, пълен с въздух? Звезда 1 пинта, Анго. Мярка за вместимост, равняваща се на 0,56 литра. 0,47 литра. В САЩ, Б. Пере. Страх ли те е? Аз попитах, защо? Ти каза, че ще правиш сделка. Прав си. Ако спечелиш ти, аз няма да кажа нито дума за това, което наистина се случи в мините. Ако спечеля аз, ти ще престанеш да дразниш съвета. Забележителна сделка. Защо да се безпокоя, че ще приказваш врели не кипели за мен? Ти не се страхуваш, че ще загубиш, нали? Космос. Възклицанието беше достатъчно изразително. Е, тогава? Сигурно ме мислиш за глупак. Ако се бия с теб пред свидетели, ще бъда обвинен в убийство. Ще те смачкам с 1 пръст. Намери друг начин да се самоубиеш. Добре. Сколко си по-тежък от мен? С 100 фунта, отвърна презрително Артейл. С 100 фунта сланина, изписка Бигман, а малкото му лице се набръчка в свирепа гримаса. Слушай какво ще ти кажа. Нека се бием при меркурианска гравитация. Това намалява предимството ти в теглото на 40 фунта и запазва предимството ти в инерцията. Достатъчно справедливо, нали? Космос, възкликна Артейл, как бих желал да те плясна веднъж, само за да затворя голямата уста върху нищожно малкото ти лице. Ще получиш своя шанс. Приемаш ли сделката? В името на Земята, да. Ще се опитам да не те убия, но само толкова. Ти поиска това. Сам си го изпроси. Правилно. А сега да започнем. Желанието на Бигман да се бие бе така силно, че докато говореше, подскачаше наоколо и нанасяше бързи и умручни удари във въздуха за упражнение. Той така страстно желаеше този дуел, че нито веднъж не се сети за лъки, нито усети някакво предчувствие за беда. Нямаше как да разбере, че малко по-рано Лъки се бе сражавал в много по-опасен двубой, отколкото предложеният от него. Звезда, звезда, звезда. В машинната зала имаше чудовищно големи генератори и масивни съоръжения, но също така и обширно празно пространство, подходящо за събиране на персонала. Това бе най-старата част от купола. В първите дни, преди да бъде пробита в меркурианската почва дори една единствена шахта, инженерите на най-ранните конструкции бяха спали върху походни легла на това място между генераторите. При случай то все още се използваше за прожекции на триизмерни филми. Сега служеше за ринг, а Кук заедно с 30 техници стоеше на една от страничните линии. Това ли са всички? Попита Бигман. Майнд си хората му са на огряваната от слънцето страна.
10 души са в мините да търсят твоите въжета, а по-голямата част от останалите са при своите уреди, отвърна Кук, а после, изпълнен с опасения, погледна към Артейл и попита, сигурен ли сте, че знаете какво правите, Бигман? Артейл се беше съблякал до кръста и разтягаше мускулите си с задоволство на атлет. Гърдите и рамената му бяха окосмени. Бигман погледна с безразличие към Артейл. Нагласихте ли гравитацията? Попита той. Ще я изключим при подаване на сигнала за започване. Погрижил съм се останалата част от купола да не бъде засегната. Артейл съгласи ли се? Разбира се, усмихна се Бигман. Всичко е наред, приятел. Надявам се, отвърна пламенно Кук. Кога ще почваме? Извика Артейл и после, оглеждайки малката група зрители, попита, иска ли някой да заложи на маймуната? Един от техниците погледна Бигман и загрижено се ухили. Бигман, също съблечен до кръста, изглеждаше изненадващо окосмен, но разликата в ръста придаваше на срещата нелеп вид. Без облози, каза техникът. Аз съм готов, обади се Артейл. Кук облиза побледнелите си устни и превключи главния включвател. Тонът на приглушеното бръмчене на генераторите се промени. Бигман се залюля от внезапната загуба на тегло. Залюляха се и всички останали. Артейл се препъна, но бързо възстанови равновесието си и тръгна предпазливо напред към средата на празното пространство. Той не си направи труда да повдигне ръце и остана да чака в напълно отпусната поза. Започни с нещо, Буболечко, каза той. 13. Резултатите от един дуел. Бигман напредваше с леки движения на краката, които се превръщаха в бавни грациозни крачки. Изглеждаше сякаш беше на пружини. В известен смисъл бе така. Гравитацията върху меркурианската повърхност е почти равна на тази върху марсианската, а Бигман беше напълно привикнал към нея. Студените му сиви очи наблюдаваха зорко и отбелязваха всяко полюляване на тялото на Артейл и всяко трепване на мускулите му. Малките грешки в преценките, дори само при запазване на равновесието, бяха неизбежни в гравитация, към която човек не е привикнал. Бигман заподскача внезапно от крак на крак и насам натам в едно неравномерно движение, което приличаше на забавен танц и беше напълно объркващо. Какво е това? Попита, загубил търпение, Артейл. Марсиански валс ли, що ли? Един от видовете, отвърна Бигман. Ръката му се стрелна и юмрукът срещна брадата на Артейл. Едрият мъж залитна. Браво, момче! Ахна публиката. Бигман стоеше с ръце на кръста и чакаше Артейл да възстанови равновесието си. Той стори това за 5 секунди. Едно червено петно имаше сега отстрани на брадата му и две още по-червени от гняв на двете бузи. Той замахна мощно с полуотворената длан на дясната си ръка, сякаш да премахне завинаги жилещото насекомо пред себе си. Ударът обаче не срещна нищо и повлече Артейл след себе си. Бигман се беше навел, оставяйки частица от инча между себе си и ръката на Артейл с сигурната преценка на една съвършена координация на тялото. Усилието на Артейл да спре своя неточен удар го обърна е гръд към Бигман. Дребосъкът леко горитна по задника. Оттласкването му позволи лесно да отскочи назад върху другия крак, а Артейл падна бавно с нелепи движения по лице. Сред наблюдаващите ги избухна смях. Промених си намерението, Артейл. Обзалагам се, извика някой. Артейл с нищо не показа, че го е чул. Той отново бе с лице към Бигман, а от ъгъла на устата му капчица полутечна слюнка се стичаше надолу по брадата. Увеличете гравитацията. Извика дрезгаво той. Увеличете я до нормалната. Какво има, дебеланко? Подигра го Бигман. Ни ти ли е достатъчно предимството от 40 фунта? Ще те убия. Ще те убия? Викаше Артейл. Хайде де, поткани го подигравателно с ръка Бигман. Но Артейл не си беше загубил напълно ума. Той обикаляше около Бигман, подскачайки малко тромаво. Краката ми ще привикнат към тази гравитация, Буболечко, а частта, която докопам, ще бъде изтръгната от тялото ти. Хайде, давай! Сред зрителите настъпи неловко мълчание. Артейл стоеше разкрачен и приведен с широко разперени ръце. Той запазваше равновесие, очевидно вече привикнал към гравитацията. В сравнение с него Бигман беше фиданка. Той бе грациозен като танцор, но все пак изглеждаше ужасно малък. Бигман сякаш не беше обезпокоен. Той подскочи напред с внезапно отблъскване от пода, което го изхвърли високо във въздуха.
Артейл се хвърли към издигащата се фигура, но Биг Мам вдигна краката си и се приземи зад своя противник, преди последният да успее да се обърне. Последваха гръмки аплодисменти и Биг Мам се усмихна. Той почти направи пирует, гмуркайки се под едната от огромните ръце, които го заплашваха и нанесе саблен удар по бицепса на Артейл. Мъжът подтисна вика си и отново се обърна. Вече запазваше зловещо спокойствие при всички демонстративни провокации. Биг Мам, от друга страна, използваше всяка възможност да подиграе Артейл и да го подтикне към необмислени действия, които биха го извадили от равновесие. Той атакуваше и отстъпваше, нанасяйки бързи редки удари, които, макар и леки, жилеха. Едно ново уважение към Артейл се оформяше в главата на дребния марсианец. Приятелчето го заслужаваше. Пазеше своя периметър като мечка, която парира атаката на ловджийско куче. Биг Мам беше ловджийското куче, което можеше само да се върти по края, да се зъби и ръмжи и да се пази от лапите на мечката. С огромното си космато тяло, кръвясали очички и покрито с чети на лице Артейл дори приличаше на мечка. Би се, приятелче, подиграваше се Биг Мам. Само аз правя зрелището. Артейл бавно поклати глава. Ела по-близо, каза той. Разбира се, отвърна Биг Мам, стрелкайки се към него. С светкавично движение улучи челюстта на Артейл и почти мигновено след това се мушна под ръката му и отскочи настрана. Ръката на Артейл се придвижи до някъде, но много закъсня и движението остана недовършено. Той леко се олюля. Опитай пак, каза той. Биг Мам се опита отново. Този път се изви, гмурна се под другата му ръка и завърши с лек поклон, получавайки одобрителните викове на публиката. Опитай пак, изхриптя Артейл. Разбира се, отвърна Биг Мам и отново се стрелна. Този път Артейл се беше подготвил добре. Не мръдна нито глава, нито ръка, а само издаде десния си крак напред. Биг Мам направи лъжливо движение във въздуха или по-скоро се опита без да успее да го завърши. Глезенът му бе достигнат и грубо прикован за момент от обувката на Артейл. Биг Мам извика от болка. Бързото движение отнесе Артейл напред, а Биг Мам с отчаян тласък в гърба му го ускори. Този път обаче по привикналият към гравитацията Артейл не залитна много и успя да възстанови равновесието си по-бързо, докато Биг Мам се движеше несръчно наоколо спарещ го глезен. Артейл атакува с бесен вик, а Биг Мам, завъртайки се на здравия крак, не беше достатъчно бърз. Дясното му рамо бе уловено от един умрук подобен на свински бут, а десният му лакът от другия. Двамата паднаха заедно на пода. Вик на неодобрение се изтръгна почти едновременно от всички зрители. Спрете борбата, извика Кук, който ги наблюдаваше с пепеляво сиво лице, но никой не му обърна внимание. Артейл се изправи на крака, повдигайки малкия марсиаец, сякаш бе перце. Биг Мам се бореше да стъпи на пода си скривено от болка лице. Мислеше се за много умен, като ме накара да се бия при слаба гравитация, подшушна на ухото му Артейл. Още ли мислиш така? Биг Мам не си губеше времето в мислене. Той трябваше да стъпи поне с единия крак на пода. Или да го задържи върху коляната капачка на Артейл, защото десният му крак попадна за момент върху него. Той направи точно това. После се отблъсна силно и дръпна тялото си назад. Артейл залитна напред. Това само по себе си не бе опасно за него, но балансиращите го мускули надцениха действието на слабата гравитация и за да запази равновесие, той се наклони назад. Тогава Биг Мам, който очакваше тази реакция, премести тежестта си и го блъсна с всичка сила. Артейл се намери на пода така ненадейно, че зрителите не успяха да разберат как стана това. Биг Мам се поосвободи и стъпи на крака, но не успя да измъкне дясната си ръка. Той постави лявата ръка върху китката на Артейл и го удари рязко с коляно по лакътя. Артейл изохка и охлаби хватката, сменяйки положението си, за да запази от счупване ръката си. Биг Мам със светкавична бързина използва своя шанс. Докато държеше китката на Артейл, той извъртя ръката си и я освободи напълно. После я постави над лакътя на Артейл. И така, вече държеше лявата му лапа с двете си ръце. Противникът му се изправи с мъка на крака, а в това време тялото на Биг Мам се огъна и тръбните му мускули се издуха от усилието. Вдигна се, следвайки линията, по която се изправи Артейл. Мускулите на Биг Мам в комбинация с инерцията от Артейловото изправяне откъснаха това огромно тяло от пода като в филм с забавени движения, демонстрирайки човешките възможности в едно слабо гравитационно поле.
С напрегнати до скъсване мускули Биг Ман изхвърли тялото на Артейл още по-нагоре и после го пусна, наблюдавайки параболичната му траектория. Движението изглеждаше нелепо бавно за земните представи. Вперили поглед в двамата, всички бяха изненадани от внезапната смяна на гравитацията. Пълното земно притегляне ги удари с силата и скоростта на гръмотевица, а Биг Ман падна на колена, извил болезнено навехналия си глезен. Зрителите също изпопадаха, викайки в хор от болка и очудване. Биг Ман улови само миг от това, което се случи с Артейл. Смяната на гравитацията го бе заварила почти в най-високата точка от параболата и рязко го стовари на пода. Главата му се удари с трясък в предпазната ограда на един от генераторите. Биг Ман се опита да проясни размътения си мозък, изправяйки се с мъка на крака. Той забеляза проснатото на пода тяло на Артейл и коленичилия до него кук. «Какво се случи?» – попита Биг Ман. «Какво стана с гравитацията?» Останалите повториха въпроса като ехо. Доколкото Биг Ман можеше да установи, Кук единствен не бе изненадан от промяната. «Остави гравитацията», – отвърна Кук. «Артейл е пострадал. Боли ли го?» – попита Биг Ман. «Вече не», – отвърна Кук, докато се изправяше. «Сигурен съм, че е мъртъв». Всички направиха кръг около тялото. «По-добре да извикаме доктор Гардома», предложи Биг Ман като едва чу думите си. Беше му хрумнала една велика мисъл. «Ще си имаме неприятности», отбеляза Кук. «Ти го уби, Биг Ман». «Силата на гравитацията го е сторила», възрази Биг Ман. «Трудно ще бъде да се обясни. Ти го хвърли». «Ще се справя с всяка неприятност. Не се безпокойте». Кук облиза устни и се огледа. «Ще отида да доведа доктор Гардома», каза той. Гардома пристигна 5 минути по-късно и краткостта на прегледа бе достатъчно доказателство, че Кук е бил прав. Лекарят се изправи, бършайки ръце с носната си кърпа. «Мъртъв е», каза мрачно той. «Фрактура на черепа. Как стана това?» Няколко души заговориха едновременно, но Кук им даде знак да млъкнат. «В борба между Биг Ман и Артейл, които си имаха зъб». «Между Биг Ман и Артейли?» избухна доктор Гардома. «Кой позволи това? Луди ли сте да очаквате от Биг Ман да устои на?» «Спокойно, намеси се Биг Ман. Аз съм цял целеничък». «Точно така, доктор Гардома», каза ядосен Кук. «Не той, а Артейл загина. А Биг Ман настояваше да се бият. Не отричате, нали?» «Признавам, че беше така», отвърна Биг Ман. «Но казах, че борбата трябва да се състои в условията на меркурианска гравитация». «Меркурианска гравитация? Тук?» Очуди се доктор Гардома и погледна ходилата си, сякаш да се увери, че сетивата не го лъжат и той е наистина по-лек, отколкото се чувствува. «Меркурианската гравитация вече я няма», каза Биг Ман, защото псевдогравитационното поле бе превключено в решителния момент на пълна земна гравитация. «Бам! Това уби Артейл, а не аз». «Поради каква причина псевдогравитационното поле е било включено на земно равнище?» попита Гардома. Гробно мълчание. «Може да е станало късо», започна Кук. «Глупости», прекъсна го Биг Ман. «Ръчката на главния включвател е бутната нагоре. Това не може да стане от само себе си». Последва неловко мълчание. Един от техниците се прокашля. Може би, развълнуван от борбата, някой е минал близо до него и без да забележи е бутнал ръчката срамо, каза той. Другите бързо се съгласиха с него, а един от тях извика. «Космос, точно това е станало?» «Ще трябва да докладвам подробно за инцидента», отбеляза Кук. «Биг Ман. Значи съм арестуван за убийство, така ли?» попита спокойно Биг Ман. «Не, отвърна несигурно Кук. Аз няма да ви арестувам, но ще трябва да докладвам и накрая ще бъдете арестуван». «Аха. Все пак благодаря за предупреждението». За първи път, откакто се бе завърнал от мините, Биг Ман се сети за Лъки. Голяма неприятност го чака, когато се върне, помисли си той. И все пак едно странно вътрешно вълнение изпълваше дребния марсианец, защото беше сигурен, че ще се отърве от неприятностите. И ще може да покаже някои неща на Лъки по време на процеса. «Биг Ман!» извика някой. Всички вдигнаха погледите си. По рампата от горните равнища слизаше Пивърел. «Велики космос! Биг Ман, долу ли сте? И ти, Кук? Какво става тук?» попита почти кисело накрая той. Изглежда никой не беше в състояние да каже нито дума.
Погледът на стария астроном падна върху проснатото тяло на Артео. Мъртъв ли е? Попита леко изненадан той. За очудване на Бигман Пивърейл изглежда загуби интерес към случилото се. Той дори не дочака да му отговорят и се обърна към Бигман. Къде е Лъки Стар? Попита той. Бигман отвори уста, но от нея не излезе никакъв звук. Защо питате? Успя накрая да промълви той. Още ли е в мините? Ами. Или е на огряваната от слънцето страна? Ами. Космос, човече, на огряваната от слънцето страна ли е? Искам да знам защо питате, настоя Бигман. Майнц, отвърна нетърпеливо Пивърейл, е на огряваната от слънцето страна със своя флитър звезда и проверява района, покрит с неговите кабели. Периодично го прави. Звездавит летателен апарат, Б. П. Р. Така ли? Така. И той е или луд, или прав като казва, че там видял Лъки Стар. Къде? Извика веднага Бигман. Доктор Пивърейл сви неодобрително устни. Значи е там. Достатъчно ясно е, къде. Очевидно вашият приятел е имал малка неприятност с един механичен човек, с един робот. Робот ли? И според Майнц, който не е кацнал, но чака да изпратим хора. Лъки Стар е мъртъв. 14. Прелюдия към един процес. Превит от неумолимата хватка на робота, Лъки очакваше мигновена смърт и тъй като тя не настъпи, в душата му започна да се прокрадва слаба надежда. Можеше ли роботът да наруши забраната да убие човешко същество, запечатано в измъчения му мозък? Вероятно може, помисли той, защото му се стори, че хватката на робота продължава да се затяга на плавни тласъци. Пусни ме. Извика Лъки и повдигна свободната си ръка, която се влачеше и оставяше следи в черната земя. Имаше един последен шанс, един последен, нищожно малък шанс. Лъки повдигна ръката си към главата на робота. Не можеше да я проследи с поглед, защото неговата собствена глава бе притисната към гърдите на механичния човек. Той я плъзна два пъти по гладката метална черепна повърхност. После трети, четвърти път. Накрая я махна. Не можеше да направи нищо повече. После. Дали си го въобразяваше или наистина хватката на робота отслабваше? Беше ли преминало най-после на негова страна голямото слънце на Меркурий? Робот. Извика той. Но роботът само издаде звук, който приличаше на триенето между две ръждясали зъбни колела. Хватката ставаше все по-хлабава. Сега беше моментът да ускори събитията, като използва това, което все още бе останало от законите на роботиката в главата на машината. Ти не можеш да нараниш човешко същество, каза, задъхвайки се, Лъки. Аз не мога. Започна роботът и се стръполи на земята. Хватката му остана непроменена при смъртна конвулсия. Робот. Пусни ме. Извика отново Лъки. Роботът затрепери и го освободи от хватката си. Освобождаването не беше пълно, но Лъки можеше свободно да движи главата и краката си. Кой ти нареди да разрушаваш съоръженията? Попита повторно Лъки. Повече не се страхуваше от безумната реакция на робота на този въпрос. Знаеше, че бе довел позитронния му мозък до пълно разпадане. Но в последните стадии може би все още бе останало нещо от втория закон. Издаде неясни звуци роботът. После радиоконтактът с него внезапно прекъсна, а устата му се отвори един-два пъти, сякаш в самия си край се опитваше да говори с обикновени звуци. После нищо. Роботът беше мъртъв. Сега, когато непосредствената смъртна заплаха бе преминала, съзнанието на Лъки бе разконцентрирано и размътено. Не му достигаше сила да се освободи напълно от крайниците на робота, а радиото бе смазано от прегръдката му. Разбираше, че трябва първо да възстанови силите си. Това означаваше да се махне възможно най-бързо от преките лъчи на слънцето. За целта бе нужно да достигне сянката на близкостоящия планински хребет, което не успя да стори по време на схватката с робота. С мъка движеше краката си, а тялото му бавно, инч по инч, се преместваше към сянката, влачейки робота с себе си. Отново и отново. Изглежда краката му бяха останали без сила, а роботът сякаш тежеше 1000 фунта. Дори в условията на слабата меркурианска гравитация задачата изглеждаше непосилна за него. Движеше го само желязната му воля. Главата на Лъки влезе първа в сянката. Светлината беше блокирана. Той почака малко, дишайки тежко и после с усилие, натоварващо до скъсване бедрените му мускули, се придърпа по земята веднъж и още веднъж.
Лъки беше в сянката. Извън нея бе останал само единият крак на робота, който отразяваше във всички посоки ослепителната светлина на слънцето. Лъки погледна през рамо и отбеляза това като на сън. После почти с облегчение се остави да изпадне в безсъзнание. Звезда, звезда, звезда. По-късно сетивата му бавно, на периоди, възвръщаха способността си да възприемат. После, след доста време, той лежеше спокойно и усещаше мекото легло под себе си, опитвайки се да си припомни тези периоди. В паметта му се бяха запечатали откъслечни картини на приближаващи се хора, смътно впечатление от преместване в ракетно превозно средство и загриженият глас на Бигман. След това ново изпадане в безпаметство, последвано от ясен спомен за вежливия глас на доктор Пивърейл, който му задаваше тихо въпроси. Лъки си спомняше, че му отговаря смислено, така че до този момент сигурно беше минало най-лошото от неговото изпитание. Той отвори очи. Все още с спринцовка в ръката си, доктор Гардома го гледаше с меланхоличен поглед. «Как се чувствувате?» попита той. «Как би трябвало да се чувствувам?» усмихна се в отговор Лъки. «Мисля, че мъртъв, след всичко през което сте минал. Но вие имате забележителен организъм, така че ще живеете». Бигман, който неспокойно се въртеше в края на полезрението му, сега излезе на преден план. «Не дай да благодариш на Майнц», отбеляза той. «Защо този откачалник не се е приземил, за да вземе Лъки, що ме забелязал крака на робота? Какво е чакал? Не е ли оставил нарочно Лъки да умре?» Доктор Гардома остави спринцовката и започна да си мие ръцете. Скот Майнц беше убеден, че Лъки е мъртъв, отвърна той, стоейки с гръб към Бигман. Единствената му мисъл е била да стои на страна, за да не бъде заподозрян в убийство. Знаеше, че се е опитвал да убие Лъки преди и че другите щяха да си спомнят това. Как е могъл да си го помисли? Роботът. Майнц бе с ума си тези дни. Той извика помощ. Направи възможно най-доброто. Успокой се, Бигман, обади се Лъки. Не бях в опасност. Проспах този момент в сянката, а сега вече съм съвсем добре. Какво стана с робота, Гардома? Прибрахте ли то? Донесохме го в купола. Мозъкът му обаче беше свършил и не можеше да се изследва. Много лошо, каза Лъки. Хайде, Бигман, елате, повиши глас лекарят. Оставете го да спи. Хей! Възкликна възмутено Бигман. Той не ми пречи, доктор Гардома, намеси се веднага Лъки. Всъщност, искам да поговоря с него на четири очи. Доктор Гардома се поколеба, после сви рамена. Нуждаете се от сън, но ще ви дам половин час, каза той. После трябва да излезе. Ще излезе. Щом останаха сами, Бигман сграбчи Лъки за рамото и силно го разтърси. Глупчо такъв, укори го той, ами ако горещината не бе убила робота точно на време. Както при субетерните. Това не беше съвпадение, Бигман, усмихна се весело Лъки. Ако бях чакал края си като в субетерните програми, щях да бъда мъртъв. Трябваше да измамя робота. Как? Мозъчната му кутия бе фино полирана. Тя отразяваше голяма част от слънчевите лъчи. Това означаваше, че нагряването на позитронния мозък е било достатъчно силно, за да го повреди, но не и за да го извади напълно от строя. За щастие меркурианската почва в тази част на планетата се състои предимно от рохкава черна субстанция. Успях да размажа малко от нея върху главата му. И какво постигна? Черното поглъща топлината, Бигман. То не я отразява. Температурата на позитронния мозък бързо се покачи и той почти веднага умря. Все пак роботът беше близо до. Но това няма значение. Случи ли се нещо тук, докато ме нямаше? Нещо. Уф. Слушай. И докато Бигман говореше, Лъки слушаше, а изражението на лицето му ставаше все по-строго. Към края на разказа вече се мръщеше гневно. Защо все пак се би съртеил? Глупаво е било. Лъки, това беше стратегия? Отвърна обидено Бигман. Ти винаги казваш, че се ръгам като бик напред и не може да се очаква от мен нещо умно. Това беше умно. Знаех, че ще мога да го натрупам при слаба гравитация. Изглежда, че едва си успял. Глезенът ти е навехнат. Подхлъзнах се. Случайно. Във всеки случай, аз спечелих. В борбата бе включена сделка. С лъжите си той можеше да навреди много на научния съвет, но ако спечелех аз, щеше да ни се махне от главата. Можеше ли да разчиташ на неговата дума? Ами.
Започна смутено Бигман. Както каза, ти си спасил живота му, продължи Лъки. Той сигурно е знаел това, но то все пак не го е убедило да изостави целта си. Мислиш ли, че е вероятно да го стори в резултат на един бой с юмруци? Ами, каза отново Бигман. Особено ако загуби и бъде вбесен от унижението, че са го били пред публика. Слушай какво ще ти кажа, Бигман. Ти просто си искал да го набиеш, загдето ти се е присмивал. Приказките за сделка са били само извинение, което да ти даде възможност да го натупаш. Прав ли съм? О, Лъки! Марсиански пясъци! Не съм ли прав? Аз исках да направя сделка. Но преди всичко си искал да се биеш. Виж сега каква бъркотия стана. Съжалявам, сведе очи Бигман. О, велика галактико, Бигман, размекна се веднага Лъки. Не ти се сърдя. Всъщност се сърдя на себе си. Подцених робота и почти се оставих да бъда убит, защото не мислех. Видях, че е повреден, но изобщо не свързах това с ефекта от горещината върху позитронния му мозък, докато не стана твърде късно. Е, миналото е урок за бъдещето, но иначе нека забравим това. Въпросът е, какво да правим при създалото се положение с Артейл. Във всеки случай ние се отървахме от него, каза Бигман и настроението му отново се повиши. Да, съгласи се Лъки, но какво ще кажеш за сенатора Свенсон? Хе-ме. Как да обясним случилото се? Научният съвет е подложен на разследване, а в резултат на един двубой, подбуден от близък до съвета човек, който е почти негов член, агентът умира. Не звучи добре. Беше нещастен случай. Псевдогравитационното поле. Това няма да ни помогне. Ще трябва да поговоря с Пивър Ейли. Бигман се изчерви и каза бързо. Той е старчок. Не обърна никакво внимание на случилото се. Лъки се надигна на лакът. Не обърна никакво внимание ли? Попита той. Какво искаш да кажеш? Точно така, отвърна енергично Бигман. Дойде, когато Артейл вече лежеше неподвижно на пода и изобщо не реагира. Попита само дали е мъртъв и това беше всичко. Всичко ли? Да. После попита къде си и каза, че Майнц се е обаждал. Съобщил, че те е убил някакъв робот. Това ли е всичко? Попита отново Лъки и хвърли на Бигман бърз изпитателен поглед. Да, отвърна неловко Бигман. Какво се случи от тогава насам? Хайде, Бигман. Ти не искаш да говоря с Пивър Ейл. Защо? Бигман погледна встрани. Хайде, Бигман, кажи. Ами, ще бъда съден или нещо такова? Съден. Пивър Ейл каза, че това е убийство и новината ще стигне до земята. Каза още, че ще бъдем привлечени под отговорност. Добре. Кога е процесът? О, Лъки, не трябваше да ти казвам. Доктор Гардома предупреди, че не трябва да се вълнуваш. Не ме третирай като квачка пиленцата си, Бигман. Кога е процесът? Утре в 2 часа след обяд по стандартното време на системата. Но няма за какво да се безпокоиш, Лъки. Повикай доктор Гардома, каза Лъки. Защо? Направи каквото ти казвам. Бигман излезе и след малко се върна с доктор Гардома. Нали ще мога да стана от леглото утре в 2 часа след обяд? Доктор Гардома се поколеба. Бих предпочел да лежите по-дълго, каза той. Не ме е грижа какво предпочитате. Нали няма да е опасно за живота ми? Няма да е опасно дори да станете веднага, мистер Стар, отвърна обидено доктор Гардома, но не е препоръчително. Добре, тогава кажете на доктор Пивър Ейл, че ще присъствувам на процеса срещу Бигман. Предполагам, че знаете за него, нали? Да. Всички знаят с изключение на мен. Така ли е? Вие не бяхте в състояние. Кажете на доктор Пивър Ейл, че ще присъствувам на процеса. Да не започва без мен. Ще му кажа, отвърна доктор Гардома. А сега ще е по-добре да поспите. Бигман, елате с мен. Само една секунда, възпротиви се Бигман и бързо пристъпи към леглото на Лъки. Слушай, Лъки, не се тревожи. Контролирам положението. Лъки повдигна вежди. Исках да те изненадам, дявол да го вземе. Наду се важно до пръсване Бигман. Мога да докажа, че нямам нищо общо с смъртта на Артейл. Разплетох случая. Той се потупа по гърдите. Аз, Бигман, зная кой е виновен за всичко. Кой? Попита Лъки. Не, няма да кажа. Извика веднага Бигман. Искам да ти покажа, че мисля и за нещо друго, освен за бой с юмруци.
Този път аз ще водя представлението, а ти ще ме гледаш. Това е всичко. Ще разбереш на процеса. Лицето на древния марсианец се набръчка от самодоволна усмивка и той напусна триумфиращо стаята, следвайки станцова стъпка доктор Гардома. 15. Процесът. На следващия ден, малко преди 2 часа след обяд, Лъки престъпи прага на Пивареловия кабинет. Другите вече се бяха събрали. Доктор Пиварейл, който седеше зад старо и отрупано с папки бюро, му кимна с любезна усмивка, на която Лъки отговори само с едно сериозно «Добър ден, сър». Всичко много напомняше вечерта на банкета. Кук беше тук, разбира се, и както винаги изглеждаше нервен и някак си изтощен. Седна в едно огромно кресло от дясната страна на доктор Пиварейл, а дребното тяло на Бигман се сви и почти се загуби в също така огромното кресло от лявата му страна. Присъствуваше и Майнц със своето изпито на чумерено лице и сплетени пръсти, които от време на време се разделяха, за да барабанят по бедрата му. До него седеше безучастен доктор Гардома. Тежките му клепачи се повдигнаха, за да хвърли неодобрителен поглед на влизащия Лъки. Шефовете на отдели също бяха тук. Всъщност, единственият участник в банкета, който отсъствуваше сега, беше Артейл. Можем да започваме, заговори веднага с тихия си глас доктор Пиварейл. Най-напред няколко думи за мистер Стар. Разбирам, че Бигман ви е описал събирането като съд. Моля ви, бъдете уверен, че не е нищо подобно. Ако трябва да има съд, аз се надявам, че не е необходимо, той ще се състои на земята с квалифицирани съдии и законни адвокати. Тук ще се опитаме само да съставим доклад, който да бъде предаден на научния съвет. Доктор Пиварейл подреди някои неща на бюрото си и продължи. Позволете ми да обясня защо е необходим подробен доклад. На първо място, в резултат на проникването на мистер Стар на огряваната от слънцето страна беше обезвреден саботьорът, който разстройваше проекта на Майнц. Последният се оказа сириусианско производство, но вече не функционира. Мистер Стар. Да. Обади се Лъки. Въпросът бе толкова важен, че си позволих да ви разпитвам веднага, щом ви донесоха в купола, докато все още бяхте в полусъзнание. Спомням си твърде добре, каза Лъки. Бихте ли потвърдили сега някои от отговорите, за да бъдат записани? Да. Първо, замесени ли са други роботи? Роботът не каза, но не вярвам да е имало други. Но той със сигурност не е заявил, че е единственият робот на Меркурий, нали? Не, не е. Тогава може да има много други. Не мисля. Все пак това е вашето собствено мнение. Роботът не е казал, че няма други. Не, не каза. Много добре. Тогава колко сириусианци са били замесени? Роботът не би казал. Така е бил инструктиран. А посочи ли къде е разположена базата на сириусианските нашественици? Не каза нищо подобно. Изобщо не спомена за сириусианци. Но роботът беше сириусианско производство, нали? Той си призна. Аха, усмихна се кисело доктор Пиварейл. В такъв случай, мисля, е очевидно, че на Меркурий има сириусианци, които действуват срещу нас. Научният съвет трябва да бъде осведомен за това. Трябва да се организира претърсване на Меркурий, а ако сириусианците ни се изплъзнат и напуснат планетата, поне ще осъзнаем по-добре сириусианската заплаха. Да не забравяме въпроса за местните форми на живот, доктор Пиварейл, намеси се неловко Кук. Научният съвет трябва да бъде информиран за тях. Той се обърна към събранието. Вчера бе заловено едно от съществата й. Точно така, доктор Кук, прекъсна го с известно отекчение старият астроном. Разбира се, че научният съвет ще бъде информиран. Въпреки това първо трябва да бъде решен сириусианският въпрос. Другите неща трябва да отстъпят пред лицето на непосредствената опасност. Аз, например, предлагам доктор Майнц да изостави своя проект, докато Меркурий не стане безопасен за земляните. Чакайте, извика бързо Майнц. В проекта са вложени много пари, време и усилия. Казах само, докато на Меркурий стане безопасно. Нямам предвид изоставянето на проекта Светлина въобще. Но поради необходимостта да се постави на преден план сириусианската заплаха трябва да сме сигурни, че няма да се даде възможност на покровителя на Артейл, сенатора Свенсон, да осуети това наше намерение, занимавайки ни с второстепенни въпроси.
Искате да кажете, намеси се Лъки, че желаете да подарите на сенатора Свенсон една изкупителна жертва в лицето на Биг Ман, свързани ръце и крака и надлежно поставен етикет. А докато той се занимава с Биг Ман и го разкъсва на парчета, преследването на сириусианците ще може безпрепятствено да продължи. Изкупителна жертва ли, мистер Стар? Попита астрономът, повдигайки очудено белите си вежди. Ние искаме само да изясним фактите. Добре, тогава продължавайте, каза Биг Ман, въртейки се неспокойно на стола си. Ще получите фактите. Чудесно, продължи доктор Пивърейл. Желаете ли да започнете вие, като основно действуващо лице? Разкажете със собствени думи всичко, което е станало между вас и Артейл, но по възможност по-кротко. И не забравяйте, че целият ви разказ ще бъде записан на звуков микрофилм. Искате ли да се закълна? Попита Биг Ман. Това не е официален съд, поклати глава Пивърейл. Както обичате, отвърна Биг Ман и с очудващо безпристрастие разказа историята. Започна с това, как Артейл го обиди на ръст, продължи през срещата в мините и завърши с дуела. Не спомена само заплахите на Артейл за съдебен процес срещу Лъки Стар и съвета. След него доктор Гардома потвърди случилото се при първото спречкване между Артейл и Биг Ман и описа за протокола и разигралата се сцена. Той продължи с описание на лечението на Артейл след завръщането му от мините. Той се възстанови бързо от хипотермията, каза доктор Гардома. Не го питах за подробности, а и той не каза нищо. Но за Биг Ман попита. Когато отвърнах, че Биг Ман е напълно здрав, по изражението на лицето му прецених, че го мрази повече от всякога. От държането на Артейл не личеше, че Биг Ман е спасил живота му, нито забелязах да е обладан от чувство за признателност. Това си е ваше мнение, намеси се бързо доктор Пивърейл, и бих препоръчал да не объркваме протокола с такива изявления. Следващият поред беше доктор Кук. Той концентрира вниманието си върху двубоя. Биг Ман настояваше да се бият, каза той. Това е. Стори ми се, че ако уредя боя да се състои при слаба гравитация, както предложи Биг Ман, и пред свидетели, нищо лошо няма да се случи. Можехме да се намесим, ако нещата станат сериозни. Страхувах се, че ако откажа, боят между тях може да се състои без свидетели и да има тежки последствия. Разбира се, те едва ли можеха да се окажат по-тежки от тези, които се получиха на практика. Аз обаче не успях да ги предвидя. Признавам, че трябваше предварително да се консултирам с вас, доктор Пивърейл. Разбира се, че трябваше, съгласи се доктор Пивърейл. Но факт е, че Биг Ман е настоявал да се бият и двубоят да се състои при слаба гравитация, нали? Точно така. И той ви увери, че при тези условия ще убие Артейл. Точните му думи бяха ще убие подлеца. Мисля обаче, че го каза в преносен смисъл. Сигурен съм, че не е планирал истинско убийство. Имате ли някакви забележки във връзка с това? Обърна се доктор Пивърейл към Биг Ман. Да, имам. И тъй като доктор Кук изказва становище по въпроса, аз искам да го разпитам. Това не е съд, каза доктор Пивърейл, който изглеждаше изненадан. Слушайте, започна разпалено Биг Ман, смъртта на Артейл не беше нещастен случай, а убийство и аз искам да ми позволите да докажа това. Тишината, настъпила при изявлението на Биг Ман, продължи не повече от няколко секунди. Последваха смутени шушукания. Аз се заемам с разпита на доктор Кук, гласът на Биг Ман се извиси до пронизителен писък. Предлагам да разрешите на Биг Ман да го извърши, доктор Пивърейл, каза хладно Лъки Стар. Старият астроном имаше много смутен вид. Всъщност, аз не. Биг Ман не може. Запелтечи той и млъкна. Първо, доктор Кук, откъде Артейл е узнал пътя, по който Лък и аз тръгнахме в мините? Попита Биг Ман. Не подозирах, че е знаел пътя, изчерви се Кук. Той не беше ни последвал директно. Използвал е път, успореден на нашия, сякаш е възнамерявал да ни догони и следва в непосредствена близост, без да разберем, а ние да си мислим, че сме сами и никой не ни следи. За да стори това, той трябва да е знаел предварително пътя, по който смятахме да минем. А ние съставихме този план с вас и никой друг. Лъки не го е издал на Артейл, нито пък аз. Тогава кой? Кук се огледа неспокойно, сякаш търсеше помощ. Не зная, отвърна той. Не е ли очевидно, че този човек сте вие? Не. Може би е подслушвал. Той не може да чуе знаците върху една карта, доктор Кук. Но нека продължим.
Аз победих Артейл и ако гравитацията бе останала като нормалната меркурианска, той щеше да е още жив. Тя обаче не остана, а внезапно отскочи нагоре до нормалната земна гравитация, точно за да предизвика убийството на Артейл. Кой направи това? Не зная. Вие пръв се озовахте при тялото на Артейл. И какво правехте? Уверявахте се, че не е мъртъв, нали? Това ме обижда, доктор Пивърейл. Обърна Кук пламтящото си лице към своя шеф. Обвинявате доктор Кук в убийството на Артейл. Попита с раздразнение доктор Пивърейл. Вижте какво, каза Бигман. Внезапната смяна на гравитацията ме дръпна към пода. Когато се изправих на крака, всеки от останалите или също се изправяше или още беше на пода. Не можете да станете бързо, когато на гърба ви се стоварят без предупреждение от 75 до 150 фунта. Но Кук беше успял. Той не само бе на крака, но и бе коленичил до тялото на Артейл и се бе надвесил над него. Какво доказва това? Попита Кук. Доказва, че не сте паднал, когато се повиши гравитацията, иначе нямаше да стигнете там на време. А защо не сте паднал? Защото сте очаквал повишаването и сте се подготвил за него. А защо сте очаквал да се повиши? Защото сам сте преместил ръчката. Това е лудост. Извика Кук, обръщайки се към доктор Пивърейл. Но доктор Пивърейл гледаше своя помощник поразен от ужас. Позволете ми да възстановя случката. Кук е действувал заедно с Артейл. Единствено по този начин последният е могъл да научи нашия път в мините. Кук му е сътрудничил от страх. Може би Артейл го е изнудвал. Във всеки случай, единственият начин да се отърве от Артейл е бил да го убие. Когато казах, че мога да убия подлеца при слаба гравитация, може да съм го подсетил как да го стори, а докато ние се биехме, той е стоял до превключвателя и е чакал. Това е всичко. Чакай. Извика настойчиво, почти шокиран, Кук. Всичко това е. Всичко това е. Няма защо да се оправдавате с мен, каза Бигман. Ако теорията ми е вярна, в което съм сигурен, Артейл сигурно притежава нещо написано или нещо записано на магнетофонна лента или филм, с което да заплашва Кук. В противен случай той не би стигнал до убийство. Така че претърсете вещите на Артейл. Сигурно ще намерите каквото търсите. Аз съм съгласен с Бигман, каза Лъки. Предполагам, че това е единственият начин да се уредят нещата, каза слисаният доктор Пивърейл. Все пак, как? Доктор Кук, явно загубил самообладание, стоеше бледен, разтреперан и безпомощен. Чакайте, помоли той с слаб глас. Ще ви обясня. Всички се обърнаха към него. Мършавите бузи на Хенли Кук бяха покрити с капчици пот. Почти умоляващо вдигнатите му ръце силно трепереха. Скоро след пристигането си на Меркурий Артейл дойде при мен, започна Кук. Той каза, че ще прави разследване на обсерваторията. Каза също, че сенаторът Свенсон има доказателства за нейната неефективност и ненужност. Освен това според него било очевидно, че доктор Пивърейл трябва да се пенсионира, защото е вече стар и не е в състояние да носи отговорност. Артейл заяви още, че е логично да стана негов заместник. Кук. Извика доктор Пивърейл, който слушаше с израз на крайна изненада. Съгласих се с него, продължи мрачно Кук. Вие сте твърде стар. Във всеки случай, аз върша цялата работа, докато вие сте заед с вашата сириусианска мания. Той отново се обърна към Лъки. Артейл каза, че ако му помогна в разследването, ще се погрижи следващият директор да бъда аз. Повярвах му. Всеки знае, че сенаторът Свенсон е влиятелен човек. Дадох му много информация. Част от нея бе написана и подписана от мен. Необходимо било за официалните документи при обсъждането. И тогава. Тогава започна да ме държи в шах с написаната от мен информация. Оказа се, че той далеч повече се интересува от проекта Светлина и от научния съвет. Искаше да използва положението и да ме направи нещо като негов личен шпионин. Даде ми ясно да разбера, че ако откажа, ще отиде с дадената му от мен информация направо при доктор Пивърейл, което би означавало край на моята кариера и край на всичко. Караше ме да шпионирам за него. Трябваше да му дам информация за пътя, по който стари Бигман ще минат в мините. Държах го в течение на всичко, което вършеше Майнц. След всяко предадено сведение оставах все по-безпомощен. А след известно време разбрах, че един ден ще ме довърши, колкото и да му помагам. Такъв човек беше той.
Започнах да чувствувам, че единственият начин да се спася е да го убия. Само ако знаех как. После при мен дойде Бигман със своя план да се бие с Артейл при слаба гравитация. Той бе абсолютно уверен, че ще го тръшне. Тогава си помислих, че мога. Шансът беше 1 на 100 или дори 1 на 1000, но какво щях да загубя? И така, аз застанах при командното табло на псевдогравитацията и зачаках своя шанс. Той дойде и Артейл умря. Работих перфектно. Мислех, че ще мине за нещастен случай. Дори Бигман да има неприятности, съветът щеше да го избави от тях. Нямаше да пострада никой освен Артейл, а той хиляди пъти си го заслужаваше. Във всеки случай, това е цялата истина. При тези обстоятелства, каза с пресипнал глас доктор Пиварейл в последвалата тишина, вие, Кук, разбира се, можете да се считате освободен от длъжност и подар. Хей, почакайте, извика Бигман. Изповедта още не е завършила. Слушайте, Кук, това бе вторият ви опит да убиете Артейл, нали? Вторият опит ли? Вдигна тъжните си очи Кук. Какво ще кажете за повредения топлоизолиращ скафандър? Артейл ни предупреди да внимаваме. Значи и на него му е бил направен този номер. Артейл изкара, че Майндс го е сторил, но той бе лъжец и не можеше да му се вярва за нищо. Аз бих казал, че вие сте се опитал да убиете Артейл по този начин, но той е открил повредата и ви е принудил да го преместите в нашата стая. После ни предупреди, за да помислим, че е на наша страна и за да причини неприятности на Майндс. Не е ли така? Не е. Извика Кук. Не. Нямам нищо общо с този топлоизолиращ скафандър. Нищо. Хайде, хайде, започна Бигман, няма да повярваме. Тогава обаче стана Лъки. Всичко е наред, Бигман, каза той. Кук няма нищо общо с топлоизолиращия скафандър. Можеш да му вярваш. Отговорен за повредата му е същият човек, който е отговорен за робота. Сириусианците ли имаш предвид, Лъки? Попита Бигман, поглеждайки недоверчиво приятеля си. Никакви сириусианци, отвърна Лъки. На Меркурий няма сириусианци и никога не е имало. 16. Резултатите от съда. Няма сириусианци ли? Чувате ли се какво говорите, стар? Попита с дрезгав от слисване глас доктор Пиварейл. Напълно, отвърна Лъки. Той отиде до бюрото на Пиварейл, седна на крайчеца му и се обърна към събранието. Сигурен съм, че доктор Пиварейл ще потвърди казаното от мен, когато обясня доводите си. Ще потвърдя казаното от вас ли? В никакъв случай, уверявам ви, намуси се старият астроном и лицето му доби израз на горчиво неодобрение. Това едва ли си струва да се дискутира. Между другото, трябва да поставим Кук под арест. При тези думи той се надигна от мястото си, но Лъки го побутна леко да седне отново. Всичко е наред, сър, каза Лъки. Бигман ще има грижата да наблюдава Кук. Няма да ви създам никакви неприятности, промълви глухо отчаяният Кук. Въпреки това Бигман приближи стола си до неговия. Доктор Пиварейл, да се върнем във вечерта на банкета и на вашите собствени думи относно сириусианските роботи. Впрочем, вие отдавна знаете, че на тази планета има робот. Не е ли така? Какво искате да кажете? Попита, почувствувал се неловко, астрономът. Доктор Майндс ви е разказвал, че забелязвал движещи се човекоподобни фигури в нещо като метални скафандри, които изглежда понасяли слънчевото излъчване по-добре, отколкото би могло да се очаква от човек. Разбира се, намеси се Майндс и би трябвало да се досетя, че виждам робот. Вие нямате опита на доктор Пиварейл с роботите, каза Лъки и се обърна отново към стария астроном. Сигурен съм, че сте заподозрял съществуването на роботи сириусианска конструкция на планетата веднага, щом Майндс ви е докладвал какво е видял. Описанието му пасва отлично. Астрономът бавно кимна. Самият аз, продължи Лъки, още по-малко от Майндс подозирах, че става дума за роботи, когато той ми разказа своята история. След банкета обаче, на който вие, доктор Пиварейл, говорихте за Сириус и неговите роботи, много натрапчиво ме изпълни мисълта, че именно в тях се крие обяснението. Вие също би трябвало да сте помислил така. Доктор Пиварейл кимна отново. Аз осъзнавах, каза той, че ние не бихме могли да направим нищо срещу едно сириусианско нахлуване. Затова обезкуражавах Майндс в стремежа му да изясни случая. На това място Майндс пребледня и започна да мърмори нещо под носа си.
Защо никога не сте докладвали на научния съвет? Попита Лъки. Доктор Пивърейл се колебаше. Страхувах се, че няма да ми повярвате и само ще ускоря пенсионирането си, започна той. Честно казано, не знаех как да постъпя. Очевидно беше, че Артейл не може да ми бъде от полза. Интересуваше се само от собствените си планове. Но когато дойдохте вие, стар, гласът му стана по-дълбок и по-плавен, аз най-сетне имах съюзник и се почувствах в състояние да говоря за сириусианците, за носената от тях заплаха и за роботите им. Добре, каза Лъки. А спомняте ли си как описахте привързаността на сириусианците към техните роботи? Използвахте думата обич. Вие казахте, че те ги глезят и обичат и че за тях няма нищо по-ценно. Казахте още, че за тях един робот струва колкото 100 земляни. Разбира се, съгласи се доктор Пивърейл. Това е точно така. Тогава, щом обичат така много своите роботи, биха ли изпратили един от тях на Меркурий неизолиран и непригоден за слънчево излъчване? Биха ли осъдили един от своите роботи на бавна и мъчителна смърт? Доктор Пивърейл не отговори. Долната му устна трепереше. Дори аз едва ли бих помислил да разруша робота с бластера си, продължи Лъки, макар да застрашаваше живота ми, а не съм сириусианец. Тогава може ли един сириусианец да е така жесток към робот? Важността на мисията. Започна Пивърейл. Допустимо е, прекъсна го Лъки. Не казвам, че сириусианците не биха изпратили робот на Меркурий с цел саботаж, но, Велика Галактико, те най-напред биха му изолирали мозъка. Даже ако оставим на страна любовта им към роботите, в това има здрав смисъл. Така биха могли да извлекат по-голяма полза от него. Сред събралите се разнесе одобрителен шепот. Но, заекна доктор Пивърейл, ако не са сириусианците, тогава кой? Е, нека видим с какви факти разполагаме, каза Лъки. Първо, Майнц на два пъти открива робота и последният на два пъти изчезва при опит да бъде доближен. По-късно роботът ме информира, че са му дадени указания да избягва хората. Очевидно е бил предупреждаван, когато Майнц е излизал да търси саботьора. Очевидно е също, че го е предупреждавал някой от купола. За мен не е бил предупреден, защото казах, че отивам в мините. Второ, когато роботът умираше, аз го попитах още веднъж, кой му е дал тези указания. Можа само да каже той. Радиото му замлъкна, но устата му се отвори така, сякаш произнесе две срички. Артейл. Извика внезапно Бигман, чиято светло-червена коса бе штръкнала от вълнение. Роботът се е опитвал да каже Артейл. Значи той е бил саботьорът. Това пасва точно? Може би, отвърна Лъки. Ще разберем това. На мен обаче ми хрумна, че е възможно роботът да се е опитвал да каже Артмен звезда. Звезда землянин, б. П. Р. А може би е било само неясен звук, издаден от един умиращ робот и не означава нищо, каза сухо Пивърейл. Възможно е, съгласи се Лъки, но сега преминаваме към третия факт, а той веднага ни убеждава в друго. Ето го и него, роботът беше сириусианско производство, а кой от хората в купола е имал възможност да се здобие с него? Посещавал ли е някой от нас планетите на Сириус? Аз съм ги посещавал, присви очи доктор Пивърейл. Точно така, каза Лъки, само вие и никой друг. Това е отговорът. Последва голяма суматоха и Лъки призова за тишина с авторитетен глас и строго изражение на лицето. Като член на научния съвет, продължи той, обявявам, че от този момент нататък за обсерваторията отговарям аз. Доктор Пивърейл не е повече директор. Свързах се с главния щаб на съвета на Земята и един кораб е вече на път за насам. Ще бъдат предприети необходимите действия. Моля да бъда изслушан. Извика доктор Пивърейл. Ще бъдете изслушан, каза Лъки, но първо чуйте уликите срещу вас. Вие единствен от всички тук сте имал възможност да откраднете сириусиански робот. Доктор Кук ни каза, че по време на пребиваването ви на Сириус са ви предоставили един за лично ползване. Вярно ли е? Да, но... Взел сте го със себе си във вашия собствен кораб. Някак сте успял да се изплъзнете от сириусианците. Вероятно те изобщо не са допускали, че някой би могъл да извърши спрямо тях такова ужасно престъпление, каквото е открадването на робот. Може би поради тази причина не са взели никакви предпазни мерки. Освен това, има основание предположението, че роботът се е опитвал да каже Артмен, когато го попитах кой го е инструктирал. Вие сте бил единственият землянин на Сириус.
Вероятно са ви нарекли землянин, когато за пръв път са предоставили робота на вашите услуги и той ви е приел под това име. Накрая, кой би могъл да знае по-добре от вас, кога някой се отправя на огряваната от слънцето страна? Кой по-добре от вас би информирал робота по радиото кога няма опасност да бъде открит и кога трябва да се крие? Отричам всичко, заяви твърдо доктор Пивърейл. Няма смисъл да отричате, каза Лъки. Ако настоявате, че сте невинен, съветът ще трябва да поиска информация от Сириус. Роботът ми даде своя сериен номер, RL-726. Ако сириусианските власти отговорят, че предоставеният ви по време на пребиваването ви там робот е бил RL-726 и че той е изчезнал, след като сте напуснал Сириус, обвинението ще падне върху вас. Освен това, открадването на робота е престъпление, извършено на Сириус и понеже имаме с планетите на Сириус договор за екстрадиране, ние ще бъдем принудени да ви предадем в техни ръце. Доктор Пивърейл, бих ви посъветвал да си признаете да оставите земното правосъдие да си върши работата, вместо да настоявате, че сте невинен и да поемете риска сириусианците да преценяват тежестта на вашето престъпление, открадването на един от любимите им роботи и изтезаването му до смърт. С невиждащи очи доктор Пивърейл се взираше умоляващо в събранието. После бавно се наклони и се строполи на пода. Доктор Гардома изтича при него и сложи ръка на сърцето му. Жив е, каза той, но мисля, че ще е най-добре да го сложим на легло. 2 часа по-късно, с доктор Гардома и Лъки Стар до леглото си и в субетерна връзка с главния щаб на съвета, доктор Ланс Пивърейл диктуваше своето признание. Звезда, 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 Меркурий оставаше бързо зад тях. Макар да знаеше със сигурност, че пратениците на съвета държат сега положението в ръцете си, освобождавайки го от всяко чувство за отговорност. Лъки все още беше напрегнат. Изражението на лицето му бе мрачно и замислено. «Какво има, Лъки?» попита загрижено Бигман. «Жал ми е за стария Пивърейл», отвърна Лъки. По-своему е искал да направи добро. Сириусианците са заплаха, макар и не така непосредствена, както мислеше той. Нали съветът не би го предал на Сириус? Вероятно не, но страхът му от Сириус бе достатъчно голям, за да направи признанието. Трикът беше жесток, но необходим. Колкото и патриотични да са били подбудите му, той е бил принуден да направи опит за убийство. Кук също бе подтикнат да извърши престъпление, което не беше по-малко, колкото и лошо мнение да имахме за Артейл. Все пак, Лъки, какво имаше старият против проекта Светлина? Пивърейл показа това ясно на банкета, отвърна невесело Лъки. Всичко бе изяснено онази вечер. Ти си спомняш оплакванията му, че Земята става по-уязвима, като увеличава зависимостта си от вноса на храни и природни богатства. Той каза, че проектът Светлина би направил Земята зависима от космически станции. Искаше Земята сама да задоволява нуждите си, за да може по-сполучливо да се съпротивлява на сириусианската опасност. Със своя леко сенилен ум той може да е мислил, че като саботира проекта Светлина, ще помогне за осъществяването на това самозадоволяване. Може би първоначално е донесъл робота със себе си като театрална демонстрация на сириусианската мощ. Обаче когато при завръщането си открил, че проектът Светлина е в ход, той го превърнал в саботьор. След пристигането на Артейл вероятно се е страхувал, че той ще започне да разследва аферата с проекта Светлина и ще го изобличи. Затова поставил в стаята му повреден топлоизолиращ скафандър, но Артейл открил повредата. Възможно е наистина да е вярвал, че това е работа на Майнц. Разбира се, трябваше да се досетя, каза Бигман. Първия път, когато се срещнахме с стария, той не каза нито дума за Артейл, толкова го е било яд на него. Точно така, потвърди Лъки, а нямаше очевидна причина както в случая с Майнц, например. Допусках, че може да има някакъв мотив, който не подозирам. Това ли те насочи към него, Лъки? Не, имаше нещо друго. Това бе повреденият топлоизолиращ скафандър в нашата стая. Най-добрата възможност да го остави там имаше самият Пивърейл. За него би било и най-лесно да се отърве от скафандъра, след като убие човека, който го е облякал. Най-добре е знаел коя стая ни е дадена и е могъл да го внесе в нея. Това, което все пак ме безпокои, е какъв е бил неговият мотив. Защо би искал да ме убие? Името ми очевидно не означава нищо за него. Когато се срещнахме за пръв път ме попита дали не съм субтемпорален инженер като Майнц.
Майнц вече беше отгатнал името ми и се опитваше да ме спечели. Доктор Гардома беше чувал за мен във връзка с отравенията на Марс. Артейл, разбира се, е знаел всичко за мен. Питам се дали е възможно доктор Пивърейл също да е чувал за мен. Серес, например, бе мястото, където двамата с теб бяхме за малко по време на битката с пиратите. Там се намира най-голямата обсерватория в системата. Може ли тогава доктор Пивърейл да не е бил там по същото време? Аз го попитах, а той отрече да ме е виждал на Серес. Призна, че го е посещавал, а по-късно Кук ни каза, че често е ходил там. Пивърейл продължи да обяснява без каквото и да било подканване от моя страна, че по време на пиратското нападение е бил болен на легло. По-късно Кук потвърди това негово изявление. Така Пивърейл се издаде. Във вълнението си се бе разприказвал излишно. Не разбрах, каза дребният марсианец. Много просто. Ако Пивърейл е бил на Серес няколко пъти, защо тогава е почувствувал необходимост от алиби точно по време на пиратското нападение? Защо точно по това време, а не по друго? Очевидно е знаел по какъв повод съм на Серес и се опитваше да се подсигури с алиби. Очевидно е също, че е знаел кой съм. Защо тогава се опита да убие и мен, и Артейл? Ти знаеш, че и двамата щяхме да пострадаме от повредени топлоизолиращи скафандри. Причината е, че и двамата бяхме тук с една и съща цел – разследване. От какво се страхуваше Пивърейл? После, на банкета, той започна да говори за роботи и сириусианци и нещата отидоха по местата си. Разказът на Майндс веднага доби смисъл и разбрах, че единственият, който би могъл да донесе робот на Меркурия или сириусианец, или доктор Пивърейл. Струваше ми се, че отговорът е Пивърейл, че той говори за сириусианците, за да се подсигури. Ако роботът бъде намерен и саботажите спрат, това би му послужило като димен екран, зад който да скрие собственото си участие, а самото откриване на робота би било добра антисириусианска пропаганда. Нуждаех се от доказателство. В противен случай сенаторът Свенсон би разгласил, че само вдигаме пушилка, за да прикрием с нея собствената некомпетентност и разточителност на съвета. Нуждаех се от убедително доказателство. Поради непосредствената близост на Артейл не смеех да говоря с никой по този въпрос, дори с теб, Бигман. Кога най-сетне ще започнеш да ми се доверяваш, Лъки? Измърмори обидено Бигман. Когато мога да разчитам, че ще избягваш номера като тези, да се биеш с хора, два пъти по-големи от теб, отвърна Лъки с усмивка, която смекчи малко остротата на изявлението му. И така, аз тръгнах да заловя робота на огряваната от слънцето страна и да го използвам като доказателство. Не успях и бях принуден да изтръгна признанието от Пивърейл. Лъки поклати глава. А какво ще правим сега с Свенсон? Попита Бигман. Мисля, че усилията ни в тази насока ще останат без резултат, отвърна Лъки. Той не може да постигне много, раздухвайки смъртта на Артейл, тъй като можем да използваме доктор Кук като свидетел на някои от мръсните му номера. Ние също не можем да направим много срещу него, тъй като двамата мъже, заемащи най-високите постове в Меркурианската обсерватория, ще трябва да бъдат освободени от длъжност за извършени престъпления. Това е патова позиция. Марсиански пясъци, измърмори Бигман. В такъв случай, той ще продължава да ни създава неприятности и занапред. Не, поклати глава Лъки. Сенаторът Свенсон не е само неприятел. Той е груб и опасен, но точно по тази причина държи съвета на Штрек и ни предпазва от отпускане. Освен това, добави замислено той, научният съвет се нуждае от критика, също както Конгресът и правителството. Ако някога съветът си въобрази, че е над критиката, може да дойде време, когато ще установи диктатура на Земята, а аз определено не желая това да се случи. Може би, каза недоверчиво Бигман, но на мен не ми харесва този Свенсон. Лъки се засмя и посегна да разроши косата на марсианеца. На мен също, каза той, но защо да се безпокоим сега за това? Там, в далечината са звездите, а кой знае къде ще бъдем следващата седмица и защо,